В рамките на няколко секунди с лицето му се случват много неща, изглежда объркан, после я познава, после явно не вярва на очите си. Накрая гняв помита всичко останало. Ала след тази каша от изражение, лицето му се сляга в една добре позната и физиономия, самодоволна усмивка от най-арогантен вид. Новият посланик, казва той. Шара побутва очилата на носа си. О! Зигрут се взира в огъня и потрива с палец дланта на облечената си в ръкавица ръка. Спомня си поговорка от своята родина. Завиждай на огъня, защото той или гори, или не. Огънят не е нито щастлив, нито тъжен, нито гневен. Той или гори, или не. Минали са няколко години, докато проумее тази поговорка и доста повече, докато заприлича на огъня да е жив и нищо повече. Наблюдава как Шара и мъжът с бастунчето се дебнат в навалицата. Никога не се поглеждат открито, но и никога не обръщат гръб на другия, стоят така, че да са в полезрението си, стрелкат се с погледи над нечие рамо или извръщат рязко глава да зърнат престореното безразличие на другия. Наблюдават, без да гледат. Доста тромав танц, ако питат Зигрут. Мъжът с бастунчето постоянно си гледа часовника. Сигурно, за да не изглежда твърде нетърпелив, мисли си Зигрут. След като е пообиколил достатъчно гостите, мъжът дръпва един сервитьор и му шепне нещо в ухото. Сервитьорът прави няколко кръгчета из множеството, преди да се приближи към Шара и да й подаде малка бяла визитка. Шара я прибира с усмивка, успява да се отърве от приказливото младо момиче с кожите и се измъква по стълбите към горния етаж. Зигрут се втренчва отново в огъня. Любовници, без съмнение. Движенията им пеят за прежни ласки. Забавно му е, Шара Кумейт може да е дребна и тиха, но е оръжие в не по-малка степен от него. Ала си дава сметка, че е глупаво да се изненадва. Всички създания имат някаква малка любов в живота си, колкото и кратък да е той. Спомня си китоловния кораб с Вордиалинг. Палубата е хлъзгава от кръв и мас, екипажът смъква кожата на мъртъв кит, както човек бели ябълка. Китът, кървав и зловонен, е привързан към единия борт, следван от талази крещящи чайки. В дните след успешен улов, след гонитбата, след като главният китоловец е сякал с алебарда по дробовете на чудовището, докато от дихателния му отвор не изригне кръв, след като са довлекли кита при кораба. В такива дни Зигрут слизаше в трюма, вадеше от джоба си медальонче, държеше го в шепи, отваряше го и се взираше под мъждивата светлина на свещите. Свежда поглед към ръката си. Боли го под ръкавицата. Вече не помни как изглежда медальончето, не помни и портретчето вътре. Струва му се, че помни усещането за медальончето в ръката си. Но може би просто си въобразява разни неща. Изглеждате ми зает, казва някой. Жена на средна възраст, видимо богата и с позиции, сяда до него пред камината. Нещо за пиене? Предлага му чаша вино. Зигрут свива рамене, взема чашата и изпива виното на един дъх. Златната гривна на лявата му китка извънтява, ударила се в копчетата на ръкава. Жената го наблюдава с нескрито любопитство. Интересен гост сте вие, забележителен, казва тя. Не мисля, че Вутров е имал друг такъв гост под покрива си досега. Зигрут дръпва силно от лулата си и забива поглед в огъня. Е, чудя се какво ви води тук? Пита жената. Той дръпва отново от ароматния дим. Замисля се над въпроса. Неприятностите, отговаря накрая. Някой си е направил груба шега. Част от множеството избухва в смях, а някои с по-деликатна натура се извръщат обидени. Звън на стъкло, приглушен смях. Врява избухва нейде далеч,
в някоя от кухините на тази странна, усукана къща. Колко кух и грозен звучи нестройният шум на един прием, когато е минал през филтъра на метри каменна зидария, мисли си Шара. Спиралното стълбище сякаш няма край. Шара се пита дали той я чака на върха. Ако е там, по-добре тя да се катурне назад и да се изтърколи обратно по стълбите, отколкото да говори с него. Овладява се малко преди да стигне до помещение, което явно е библиотеката, помещение толкова голямо, че би трябвало да е разделено на няколко стаи. На едната стена има огромен семеен портрет. Връзката им е продължила 2 години, без Вуханес и веднъж да спомене за родителите си, което сега и се струва странно, а те изглеждат точно така, както си ги е представила Шара, горди, царствени, сурови. Татко Вутров е облечен в нещо като униформа с множество медали и лентички. Мама Вутров е с кадифена бална рокля в розово. От онези хора, които вместо да отглеждат децата си, постоянно ги подлагат на анализ, мисли си тя. Ала голямата изненада е друга. До 11-тина годишния Вуханес стои друго момче, малко по-голямо, с по-тъмни очи и по-светла кожа. Двамата си приличат толкова много, че трябва да са братя, а Вуханес никога не е споменавал, че има брат. Вятърът се усилва, пламъчетата на свещите потрепват. Шара близва пръсти и ги вдига да усети посоката на течението. Повеят идва от един прозорец наблизо. Тя тръгва натам. Светлините на Баликов се разливат под нея като море от синьо-бели звезди. Тази нощ луната е слаба, ала Шара различава чудати, чужди на пейзажа форми сред релефа на покривите полусрутен храм, опоскан скелет на господарско имение, лудежки завой на ронещо се стълбище. Поглежда надолу. 3 стражи с тенекиени шлемове патрулират стените на къща Вутров с арбалети в ръце. Интересно, не е видяла никакви стражи при пристигането си пред централния вход. Изштракване на отваряща се врата. Шара се обръща точно когато двете крила се отварят и през пролуката се показва върхът на бяло бастунче. Това е последният ти шанс да избягаш, казва някакво гласче в главата й. Склонна е да го чуе и това я изпълва със срам. Той влиза с накуцване. Бялото му сако изглежда златно като пчелен мед под светлината на лампите. Вуханес гледа в нейната посока, но без да среща очите й. Отива при една количка с напитки и си сипва нещо. После тръгва бавно към нея. Тази стая, казва той, е твърде голяма. Не мислиш ли? Зависи за какво се използва. Не е сигурна какво да прави с ръцете си, с тялото си. Срещала се е с толкова много знаменитости, с толкова благородници, а сега изведнъж се чувства като неопитна ученичка. Извинявай, че те откъсвам от приема. О, това ли? Гледал съм го и преди. Знам как свършва. Усмихва се широко. Усмивката му е все така ослепителна. Приемите не ме изпълват с трепетно очакване. Харесва ли ти гледката? Да, доста е великолепна. Може и така да се нарече. Застава до нея пред прозореца. Баща ми постоянно говореше за гледката от къщата. Каква е била тоест? Сочи и казва, ето, на онзи ъгъл, там беше нокътят на Киври, а там, отвъд парка, там беше кладенецът на Аханас, хората се редяха и опашката стигаше чак до нашия тротуар, през улицата. Бях впечатлен, пленен, докато не си дадох сметка, че скъпият ми татко още не е бил роден тогава и няма начин да е виждал тези неща с очите си. Всичко това е било много преди неговото време. Не го е виждал. Просто е преразказвал чужди спомени. А сега вече не ме интересува какво е имал предвид, нито какви са били онези стари неща.
Шара кимва в дървено. Вохане си я стрелва с кос поглед. Хайде, давай. Какво? Давай, кажи ми. Знам, че те напъва отвътре. Ами? Шара се изкашля. Ако наистина питаш... Нокътят на Киври е бил висок метален монумент с малка врата отпред. Посетителите влизали и намирали вътре да ги чака нещо. Нещо, което променяло живота им. Понякога го променяло за добро, например лекарство, което да отнесат вкъщи за болен роднина. Друг път променяло живота им към по-лошо, кесия с монети и адреса на проститутка, която по-късно да ги разори. Интересно. Вероятно е било плод на странното чувство за хумор на божеството Юков. Един вид шега с дългосрочни последици. Ясно. А кладенецът? О, целебна вода! Божеството Аханас е имало целебни води из целия континент. Той клати глава и се усмихва. Същата непоносима умница си. Тя го стрелва с напрегната, горчива усмивка. А ти си същият самонадеян, доволен от невежеството си игнорант. Невежество ли е, ако не искаш да знаеш? Да. Всъщност, точно това е невежеството. Той я претегля с поглед. Между другото, изобщо не изглеждаш както очаквах. Обидата оставя Шара без думи. Мислех, че ще си с тежки бутуши и военно сиво. Шара, казва той. Като губернатор Малагеш, но по-креслива. Толкова ужасна ли съм била? Ти беше една много умна малка фанатичка, истински балсам за душата, казва Во. Или най-малкото фанатизирана малка патриотка, каквито са повечето деца в Сейпур. Ако знаех, че ще се появиш, бих очаквал да нахлуеш тук като триумфиращ герой, а не да се вмъкваш през задния вход като мишчица. О, я млъкни, Во. Той се смее. Не е за вярване, че след толкова дълга пауза толкова бързо влязохме в старите си роли. Я кажи, трябва ли да те арестувам, задето нарушаваш сере? Ти току-що изрече няколко забранени имена. В световните регулации има клауза, отговаря Шара, която изрично постановява, че местопребиваването на посланика автоматично се счита за сейпурска територия. Между другото, глупавата ти реч отпреди малко е най-дългото нещо, което съм те чувала да казваш за семейството си. Сериозно, докато бяхме в академията, изобщо не си споменавал за тях. Шара кимва към портрета на стената. Определено не си казвал, че имаш брат. Приличате си много. Усмивката на Вохане застива. Имах брат, поправя той. Не много добър брат, сигурно за това не съм ти казвал за него. Той ме научи на Тавосва, така че... Вероятно на него трябва да благодарим, че ни събра. Шара се пита доколко ироничен е коментарът му, но не стига до категорично заключение. Умря преди аз да замина за академията. Не с родителите ми, не по време на чумните години, а... Преди това. Съжалявам. Така ли? Аз пък не съжалявах особено. Както казах, той не беше много добър брат. Получил си великолепна къща от семейството си. Но и за това не спомена нито веднъж. Защото по онова време тази къща още не съществуваше. Тропва с бастунчето си по каменния пот. Още щом се върнах от академията, на секундата съборих старата къща и построих тази. Разните ми законни настойници. Старите тролове ходеха след мен като пиленца след квачка. Честно, всички до един бяха ужасени, не преувеличавам. А онова дори не беше истинската къща в отров. Или поне невековната къща, за която всички говореха. Никой не знае къде е тя сега, тя, както и останалото от Баликов. Всички просто се преструвахме, че онова е старата къща, че нищо не се е случило, не е имало примигване,
нито велика война, нищо. Е, вече съжалявам, че включих толкова много стълби. Примижава и докосва болното място. По стълбите ли си паднал? Той кимва мълчаливо. Личи си, че го боли. Съжалявам, казва Шара. Болката силна ли е? Когато е влажно. Да. Но бъди честна с мен. Разперва ръце и обръща глава, така че светлината да очертае профила му. Извън това, било ли е жестоко времето към мен? Още ли съм хубавецът, в който се влюби до уши от пръв поглед? Така е, признай. Шара устоява на желанието си да го бутне през прозореца. Ти си пълен задник, во. Това не се е променило. Ще го приема за да. Ролята ти на вежлива мишчица няма да ме заблуди, Шара. Ръбовете на момичето, което познавах, никога не могат да се огладят. Може би не си ме познавал толкова добре, колкото си смятал, казва Шара. Питаш ли се дали родителите ти биха одобрили тази къща? Не е и малкият ти прием. Той се усмихва широко. Предполагам, че биха ги одобрили толкова, колкото биха одобрили факта, че разговарям с офицер от сейпурското разузнаване. Някой долу се смее с цяло гърло. Долита звънна счупено стъкло и хорово ох в израз на съчувствие. Ето, че стигнахме и до това, мисли си Шара. Радвам се да видя, че не си изненадана, казва Воханес. А и не личи да го криеш. Няма начин Ашара Комейт, първенец на випуска си в Фатхори, племенница на външния министър и правнучка на омразния кач, да се издигне едва до поста на културен посланик. Тя се усмихва невесело на ласкателството. И макар Ашара да е често срещано име, продължава той. Комейт. Не е. Трябвало е бързо да се отървеш от него. Оттам и Тивани. Може да съм се омъжила, казва Шара, и да съм взела името на съпруга си. Не си омъжена, махва с ръка Воханес. Излива остатъка от питието си през прозореца. Познавам омъжените жени. Има сигнали, знаци, които ти не излъчваш. Не те ли е страх, че някой ще те познае? Кой? Казва Шара. Освен теб и мен, на континента няма нито един студент от Фатхори. Всички политически контакти на семейството ми са в Галадеш. Тук има само континентали и военни, а от тях нито един не ме познава лично. А ако някой тръгне на лов за Шара Комейт, ще открие документи, според които тя се оттеглила от общественото внимание и преподава в малко училище в Тухмей, в южните предели на Сейпур. Училище, което беше затворено преди 4 години. Умно! Така, единствената възможна причина агент от твоето, предполагам, доста високо ниво да се появи в Баликов точно сега. Трябва да е заради Пангуй, нали? Но не се сещам защо си дошла при мен. Аз избягвах професора, като да беше чумав. Противното би повлякло след себе си твърде много политика. Реставраторите, казва Шара. Воханес кимва бавно. А, ясно. Ориентирала си се вече. Кой по-добре да ти разкаже за тях от човека, когато те мразят от дъното на душата си? Воханес се замисля. Нека обсъдим това другаде, казва той. Някъде, където ехото е по-слабо. Моротка, личният камериер на Вутров, потропва с крака да се стопли. Адски тъпо е, че стои тук, навън. Приемът е започнал преди колко? Час. По-малко от час. Ала той е камериер и негово задължение е да държи вратата на всички гости, да вика колите им, да ги настанява. А немалко от тези глупци обичат просто да се отбият, да направят едно кръгче сред гостите, да бъдат видени и да си тръгнат след има няма половин час. Господин Вутров е достатъчно умен и знае, че именно тези хора,
за жалост, обикновено са по-важни от останалите и следователно им се полага най-доброто обслужване. Но толкова ли не могат да постоят малко повечко? Тамородка да гавратне чаша сливово вино, да изпуши една лула и да си стопли краката край огъня. Не могат, естествено. Затова той тропа с крака на студа и се чуди дали няма да му е по-добре като кухненски помощник. Няма нищо против морковите и картофите. Би могъл да преглътне понижението. От към запад се чува дрънчене, сякаш консервена кутия се търкаля по улицата. Той проточва любопитно врат. Вижда един страж на западната стена на къщата. Не трябва ли да са двама? Господин Вотров предпочита гостите му да не виждат грозните последствия от неговите доста радикални позиции, но след като приемът започне, охраната обикновено се връща към нормалния си режим. Мородка изсумтява. Онзи глупак сигурно не е чак толкова глупав, мисли си той, и при всяка възможност влиза на топло, ала все пак примижава, напрегнал очи. Сякаш има нещо на стената. Нещо, което се движи много бавно към единствения страж. Фарове светват в дъното на алеята. Двигател се събужда с прокашляне и автомобилът потегля към къщата. О, не, казва Мородка. Пристъпва напред и размахва ръце. Не, не, не. Какви ги вършиш? Колата се приближава. Завива пред къщата, въпреки виковете на камериера. Идваш, като те повикам, ясно? Още не съм ти дал знак. Не ме интересува какво казва господарят ти. Няма да идваш преди да съм ти дал знак с флагчето. Колата спира пред него. С периферното си зрение Мородка съзира някакво движение върху стената на къщата. Тъмен силует се надига над парапета и насочва нещо към стража. Чува се щракване, после стражът изведнъж застива и се килва назад, тенекияният му шлем полита през парапета и издрънчава на паважа долу. Дуло лъсва през прозореца на автомобила. Някой казва: Е, нас ни повикаха. Чува се силно изщракване и колата пропада пред погледа на Мородка. Зигрут се взира в огъня, потънал в спомени. Кръвтава водата, алебардата в ръцете му. Чудовищният силует в морето, който се мята, стене, пръска кръв. Смятал е онези дни за адски, но по онова време още не е познавал ада. Кожената ръкавица изкърцва, когато той свива ръка в юмрук. Добре ли сте? Пита жената и го гледа изпитателно. Още една чаша вино и дава знак на един сервитьор. Точно тогава Зигрут го чува, звукът е изключително слаб, но го има, съвсем тихо изщракване, някъде пред къщата. Звук, който той познава отлично. Най-после, нещо, което да ми отвлече вниманието, ето, казва жената и се обръща към него с нова чаша. Заповя, млъква, вперила поглед в празното място до себе си. Врагът на стария Баликов, казва Воханес, не е Сейпур, не съм аз, не е и движението за новия Баликов. А времето? Седят на легло в една от стаите за гости. Като голяма част от етажа и тази стая е издържана в златно и топли оттенъци на червения цвят. Стаята се пада в края на комплекса и стената, която огражда имението, е съвсем близо до прозореца. Работата е там, че в Баликов съществува огромна времева пропаст. След Великата война и примигването е минало страшно много време, преди животът да се върне към нормалното. По-настоящем в Баликов има едно отмиращо поколение – което още помни старите нрави и се е вкопчило в тях с зъби и ногти. Друга, нарастваща като процент, част от населението не знае нищо за тях и не се интересува какво е било. Знаят само, че са бедни, когато могат да са богати. Движението за новия Баликов, казва Шара.
Вуханес махва с ръка. Това е просто име. Става въпрос за нещо много по-голямо от обикновената политика. Става въпрос за драматична смяна на поколенията, която определено не е мое дело. Аз просто яхнах вълната й. И реставраторите те мразят заради това. Както вече казах, те се борят с историята. А тази битка никой не може да я спечели. Заплашвали ли са те по някакъв начин? Во! Не ставай смешна. Тогава защо имаш стражи по стените? Той прави физиономия. Фу! Предпочитам охраната да е дискретна, но... Точно теб едва ли бих могъл да заблудя. Никога не са ме заплашвали директно. Не. Но на лице е немалко политическо говорене, което залита към агресивността и насилието. Най-шумен е Ернст Уиклов, той е и най-големият играч, повече или по-малко, в играта на реставраторите. Градски старейшина. Силно консервативен. Пръска страшно много пари за каузата си. Може да се каже, че той е основният ми политически опонент. Избягвам да влизам в единоборство с него, не виждам нужда да го правя, но той упорито ме представя не толкова като политически опонент, колкото като демон, изпълзял право от ада. Изглежда е много умен човек. Не се прави на сладорана. Не те бива в това. И този Уиклов, казва Шара. Той били се ангажирал като един от най-силните агитатори, които стоят зад протестите срещу пангуи. Вуханес се усмихва хищнически, изражение, което изненадващо загрозява иначе деликатното му лице. О, да! Не се съмнявам, че е затънал душията в това и няма да се разплача, ако насъскаш кучетата си по него. Този тип е воняща турба с фашки и брада. Има още двама градски старейшини, които са свързани с движението за новия Баликов, казва тя, но те не привличат и наполовина толкова омраза като теб. Е, казва Вуханес. Аз някак се превърнах в символ. Както знаеш, винаги съм имал вкус към модата и архитектурата. Отчасти защото това ги вбесява. Обичам да развявам на открито вкуса си към декадентството и това обижда мухлясалите им стари ценности, фалшивата им скромност. В резултат те ме заливат с омраза и това ми печели куп нови гласоподаватели. Дръпва изящно от цигарата си. От моя гледна точка, това си е печалба от всякъде. Друго, което ги дразни, е фактът, че съм получил образованието си в Сейпур. В техните очи това ме прави наполовина сейпурец. Виноват поглед, после имам и няколко свои проекта, които вероятно са им трън в очите. Какви проекти? Ами, Сейпур е най-големият купувач на оръжия в света. Но всичките им войници са въоръжени с метателни оръжия, механизирани арбалети и стрели, а не с пушки. Проблемът, както вероятно знаеш, е в селитрата. Сейпур и неговите съюзници разполагат с минимални количества селитра, а без нея не можеш да направиш барут. Континентът, от друга страна, има селитра в изобилие. И ти искаш да произвеждаш муниции за Сейпур? Пита с изумление Шара. Онова, което не казва, е, защо не съм чула нищо за това? Той свива рамене. Семейството ми е произвеждало тухли. Минното дело не е много по-различно. Но, во, това е пълен идиотизъм. Идиотизъм? Да. Това е много, много по-опасно от всяка политическа лудория, която може да ти хрумне. Търговското сътрудничество с Сейпур е достатъчно противоречиво, дори когато се отнася до конвенционални стоки, но производството на оръжие. Чудо е, че още си жив. Е, истината е, че още не съм обявил официално идеята си. Явно правителството на Сейпур не бърза с подписването на такива сделки.
значи наистина искаш да се превърнеш в човек, който прави печалба от войната. Искам, подчертава той, Баликов да се превърне в център на промишлеността и благосъстоянието. Индустрията на Сейпур е съсредоточена около войната. Войната е най-големият индустриален отрасъл на света. Баликов е много беден. Дори свясно пристанище си нямаме, ако не броиш Аханащан, докато корабостроителниците на Галадеш през месец бълват нов крайцер. Бедни сме, но разполагаме с ресурс, който военната индустрия може да използва. Не мога да променя проклетите геополитически обстоятелства, Шара, но мога да ги използвам. Шара се изсмива невярващо. Леле, имала съм си работа с много разбойнически крале и военни лордове, но никога не ми е хрумвало да сложа и Вуханес Вутров в тяхната категория. Вуханес изправя гръб в царствена поза. Правя каквото трябва, за да помогна на народа си. Стига, Во, въздъхва тя. Спести ми реториката си, моля те. Наслушала съм се на речи. Не е реторика. И не е реч, Шара. И преди съм се опитвал да привлека вниманието на Сейпур и неговите търговски партньори, но Сейпур мълчи. Сейпур не иска промяна, иска да задържи пълния си контрол над всичко. Иска да ни държи в бедност. Ако трябва да тръгна гол по улиците и да се предлагам като последната проститутка, за да измоля помощ за своя град, за своята страна, ще го направя. Той всъщност изобщо не се е променил, мисли си тя, разкъсвана между изумлението и напушилия я смях. Все същият благороден идеалист, но по своя си перверзен начин. Во, слушай, казва Шара. Работила съм с хора, които правеха същото, което ти правиш сега. Резултатът винаги е един и същ. Всички те сега са храна за червеите, рибите, птиците или корените на дървета. Ясно. Тревожиш се за живота ми. Да. Естествено, че се тревожа. Точно в тази игра не ми се ще да се забъркваш. В твоята игра, т.е., казва той. Да. И не разбирам защо не си доволен от това, което вече имаш. И какво имам? Ами, явно си много богат, имаш обещаващо политическо бъдеще, любовница, която те обожава. Годеница всъщност, казва той с необяснимо безразличие. Пронизва я остра болка. Стомаха ти се свива. А, казва тя, изобщо не би трябвало да ми пука, мисли си Шара. Аз съм професионалист, а не някаква проклета глупачка. Да, днес не си носи пръстена. Камъкът е като чаша за уиски. Вдига шепа, уж държи въображаем камък. Казва, че бил конвенционален. Претрупан. И е права, разбира се, но още не сме определили дата. И двамата не сме по планирането. Свежда поглед към ръцете си. Извинявай. Това вероятно не е най-приятната тема за изкашля се, за разговор. Винаги съм знаела, че си роден за велики дела, Во, казва тя. Но ако трябва да съм откровена, и за миг не ми е хрумвало, че си от семейния тип мъже. Тоест, мълчанието се проточва. Накрая той кимва. Да, казва внимателно. Но определени практики, които са приемливи в чужбина, тук не се гледат с добро око. Както казват, веднъж кулкащан, винаги кулкащан. Въздъхва и потривата зобедрената си става. Имам нужда от помощта ти, Шара. Баликов тъне в бедност, но има потенциала да стане велик град. Сейпур държи връзките на световната кесия. Достатъчно е да ги отпусне съвсем мъничко, само това искам. Поискай ми нещо, каквото и да е, и аз ще го направя. Занаятът ми, мисли тя,
Никога не ми е изглеждал толкова нереален и толкова нелеп, но преди да е отговорила, от долния етаж долитат писъци. Това пък какво е? Казва Вуханес, но шара вече е изтичала при прозореца. Различава силуетите на две тела, проснати в сянката под стените на имението. Хеме, казва шара. Отварят вратата с ритници и нахлуват в стаята едновременно. Съвършено е, наистина, красива, смъртоносна хореография, сивите им дрехи се развяват в напора на атаката срещу тънещите в декадентска развала гости на приема. Маската на Чейчек се е смъкнала малко и той не вижда добре с едното око, но извън това чувството е великолепно, абсолютно великолепно. Виж как тези предатели и грешници пищят и вряскат. Виж ги как бягат. Вижте мен и бойте се. Един от другарите му сритва бара. Чупят се бутилки, алкохолни пари изпълват залата. Чейчек и неговите бойни другари крещят на хората да легнат на пода, лягай долу, долу, казах. Чейчек насочва арбалета си към единствения мъж, който изглежда склонен към съпротива, крясва в лицето му и го бута на пода. Да си инструмент на божественото, мисли си Чейчек, е вълнуващо и праведно. Жена пищи. Чейчек и крясва да млъкне. Всичко приключва бързо и лесно. Нищо чудно, като се има предвид какви са гостите, културни, мекушави. Градският губернатор също е тук, както се очаква, макар че те имат изрични заповеди да не я докосват. Но защо? Защо? Пита се той. Защо да прощаваме на човека, одобрил толкова много несправедливи присъди? Когато заложниците се окрутяват, водачът на групата Чейчек не знае името му, нито неговото, нито на останалите. Нямат нужда от имена, защото всички са едно тръгва бавно между гостите. Хваща ги за косите да вдигне главите им и да види лицата. След минутка казва, не е тук. Сигурен ли си? Пита Чейчек. Знам кого търся. Обхожда с поглед заложниците, спира се на една възрастна жена и свежда арбалета към главата й, докато върхът на стрелата не трепва на сантиметри от лявото й око. Къде? Тя започва да плаче. Къде? Не знам какво ме питате. Някой специален липсва, не мислиш ли? Пита той сардонично. И къде ли е тази персона? Засрамена, старата жена посочва към стълбите. Не ме лъжеш, нали? Казва той. Не. Надава писък жената. Вутров и жената се качиха горе. Жената? Той прави пауза. Значи не е сам. Сигурна ли си? Да. А и? Оглежда се. Какво? Какво? Онзи с червеното пълто. Не го виждам. Кой? Жената не отговаря, той я стисва за косата и разтърсва главата й. За кого говориш? Възрастната жена започва да хлипа, стресът й пречи да отговори. Водачът им я пуска. Посочва трима от тях и казва: останете тук. Наблюдавайте ги. Убийте всеки, който помръдне. После посочва Чейчек и другите четирима. Вие идвате с мен горе. Качват се мълчаливо по стълбите, като вълци в планинска гора. Чейчек трепти от радост, вълнение, гняв. Такова праведно дело да стовари ужас и болка изневиделица върху главите на предатели, грешници и мръсни игноранти. Очаквал е да ги завари в разгара на някакъв порнографски ритуал, може би кръвта им замърсена с чуждоземски алкохол, въздухът вонящ на тамян, докато те се посрамват съзнателно. Чувал е, например, за места близо до Кивос, където, със съгласието на Сейпур, разбира се, жените ходели по улиците с толкова къси поли, че им се виждало. Виждало им се.
изчервява се само при мисълта за това. Да си представяш такива неща е грешно. Те трябва да бъдат изрязани дълбоко от ума и духа. Когато стигат до втория етаж, водачът им вдига ръка. Те спират. Той завърта скритото си под маска лице, взира се през малките дупки за очите. После им дава сигнал със знаци. Чейчек и още двама хукват да огледат етажа, а водачът и останалите продължават нагоре по стълбите. Чейчек тича по коридорите, надниква в стаите, но не намира нищо. Къщата е необичайно празна, предвид размерите си. Поредното доказателство за наглостта на Вутров, мисли Чейчек. Дори камъните на родината пилее с лека ръка. Стига до един ъгъл и почуква два пъти по стената. Заслушва се, чува друго двойно почукване, после още едно, по-отдалече. Кимва, доволен, че другарите му са наблизо и продължава с огледа. Поглежда през прозорците. Нищо. Поглежда в стаите. Нищо, само празни легла. Може би Вутров държи любовниците си тук, по една във всяка стая, мисли си Чейчек, чувства се скандализиран и омърсен. Съсредоточи се. Провери отново, почуква повторно. Чува друго почукване от друго място в къщата. После. Нищо. Изчаква. Ослушва се. Почуква отново. Както и преди, му отговаря само едно почукване. Сигурно е много далеч и не ме чува, но инструкциите им са ясни, затова той тръгва назад по коридорите към стълбището. При стълбите почуква отново на стената и се ослушва. Този път мълчанието е пълно, никой не му отговаря. Той потиска нарастващата паника в гърдите си и почуква отново. Нищо. Оглежда се, чуди се какво става и тогава вижда. Някой седи в тъмното фоайе на втория етаж, излегнат в бяло кресло с дебела тапицерия. Чейчек вдига арбалета. Човекът не помръдва. Явно не го е видял. Чейчек се отдръпва към стената и тръгва покрай нея в сенките, като държи арбалета си, насочен към човека в креслото. Ала когато наближава, вижда, че човекът е облечен в сиво, а в скута му има сива маска. Чейчек сваля арбалета. Човекът е един от неговите другари. Само дето маската му е свалена, а на тях им е заповядано никога да не си свалят маските. Чейчек прави две крачки напред и спира. Напряко на шията на другаря му има червена ивица, а очите му се взират празни в тавана, мъртви. На Чейчек му прилошава. Озърта се за помощ, иска му се да почука на стената, да повика другите, но в коридорите на етажа има някой или нещо и той не иска да издаде местоположението си. Не е възможно. Нали уж всички трябваше да са мекушави богаташчета, артисти? После застива. От към северния коридор долита звук. Сякаш някой се задушава. Чейчек вдига арбалета. Пулсът трещи в ушите му. Промъква се напред, минава зад тъгъла и вижда. Един от другарите му стои на прага на една стая, полускрит. Другарят му потрепва леко, раменете му се тресат, но ръцете му са прилепени към тялото, а върху маската му има нещо, нещо голямо, белезникаво и неравно, което се подава от стаята, извън полезрението на Чейчек. Чейчек прави още крачка напред и вижда, че нещото върху лицето на другаря му са две неща, две изполински ръце стискат отстрани главата му, а палците им са забити дълбоко в очите, чак до второто кокълче. Другарят му се дави, хърка. Кръв блика около палците, пръска по китките, по стените, по пода. Сега вече Чейчек вижда. В сянката на прага стои великан и убива другаря му с голи ръце. Гигантът вдига поглед, светъл огън гори в единственото му око. Чейчек надава писък и стреля с лепешката. Гигантът се дръпва, пуска другаря му и полита назад. Пада по гръб в
коридора и не помръдва повече. Чейчек хуква разплакан към другаря си и дръпва маската му. Когато вижда какво се крие отдолу, хлиповете му се превръщат във вой. Прегръща мъртвия си другар. Виж какво застига добрите синове на моята родина. Иска му се да каже. Виж какво се случва с праведните в тези омърсени времена, но няма необходимия контрол над гласа си, за да изрече думите. По него убих, прошепва през сълзи той на мъртвия си другар. Нека това е достатъчно. Моля се да е достатъчно. Поне убих човека, който ти стори то. Чува се раздразнено прахтене. Стреснат, Чейчек млъква и се оглежда. С удивителна решителност гигантът се надига бавно и свежда поглед към ръцете си. Отваря лявата. Там, грейнала под светлината на газовите лампи, е стрелата от арбалета на Чейчек, очевидно уловена във въздуха, преди да е достигнала целта си. Гигантът оглежда развеселено стрелата, така както възрастен би гледал чудата детска играчка. После вдига поглед към Чейчек и единственото му око е пълно със студено сиво-синьо спокойствие, като сърцето на айсберг. Чейчек се опитва да презареди арбалета, но ръцете не го слушат. Светкавично движение. Чейчек усеща пръсти около гърлото си, кръвта пулсира болезнено по вътрешната дъга на очните му ябълки, подът пропада под краката му и последното нещо, което вижда, е прозорец, който лети срещу него, чупи се около него, студената нощ го прегръща за кратко и само миг след това го прегръща улицата долу. Когато двамата мъже нахлуват в стаята, Шара е готова, седи неподвижно на леглото с вдигнати ръце. Вуханес обаче е останал глух за съвета й и вместо да крутува, скача на крака, протегнал бастунчето си напред като рапира и реди ругът ни в скоро поговорка. Горе ръцете! Вика един от нападателите. Очевидно съм направила точно това, казва Шара. На пода, крещи другият. Облечени са, забелязва Шара, в сиви роби, пристегнати на врата и приставите. Облеклото им прилича на някаква церемониална одежда, имат и странни плоски сиви маски на лицата. Всички ще седнем, казва Шара. Вуханес не е толкова спокоен. По-скоро ще сера в устите на всичките ви предци, отколкото да чуя и една ваша дума. Во, спокойно казва Шара. Долу, на пода, крещи вторият мъж. Веднага, лягай, дръж го, казва първият. Слушайте, казва Шара. Майната ви, крещи Вуханес и мушва с бастуна си един от нападателите. Мъжът изохква. Престани, на пода, проклет да си, крещи другият. Но Вуханес вече замахва повторно. Един от маскираните улавя бастуна му, следва кратко боричкане, Вуханес пуска бастуна и двамата залитат. Арбалетът на маскирания изштраква и Шара се накланя леко наляво миг преди стрелата да разцепи въздуха на сантиметри от шията й и да се забие дълбоко в таблата на леглото. Стреснати, тримата мъже местят погледи между Шара и трептящата зад нея стрела. Шара се изкашля. Чуйте, казва на двамата нападатели. Чуйте ме. Направили сте ужасна грешка. Млъкни и лягай на пода, крещи единият. Трябва да оставите оръжията си, казва Шара с глас, леещ се като прясно издоено мляко. И да се предадете мирно и кротко. Мръсно лукче, ръмжи един от тях. Млъкни и лягай. Какви ги? Започва Вуханес, опитвайки се да стане. Спри, Ву, казва тя. Защо? Нищо не ни заплашва. Млъкни, крясва един от нападателите. Та те едва не те простреляха в лицето, казва Вуханес. Добре де, има известна опасност, признава тя. Но трябва да...
Трябва просто да почакаме. Двамата нападатели, забелязва Шара, изглеждат все по-несигурни, така че когато Воханес пита какво да чакаме, те сякаш изпитват известно облекчение, задето е попитал. Зигрут. Какво? За какво говориш? Трябва просто да почакаме, казва Шара, докато той свърши онова, което върши най-добре. Обръща се към нападателите. А сега ще помогна на приятеля си да се изправи. Не съм въоръжена. Моля, не ме наранявайте. Навежда се и помага на Воханес да седне на леглото. Кой е? Зигрут, пита той. Някъде отблизо долита писък на ужас извън на счупено стъкло. После тишина. Това е Зигрут, казва Шара. Двамата маскирани се споглеждат. Шара не може да види лицата им, но се досеща за тревогата им. Трябва да оставите оръжията си, казва им тя, и да изчакате тук с нас. Ако го направите, може и да оцелеете. Бъдете разумни. Един от маскираните, явно водачът, казва: играе си с нас. Мръсното лукче се опитва да ни бръкне в мозъците. Не я слушай. Сигурно икономът вдига шум. Иди да провериш. Ако видиш някого, убий го с чиста съвест. Вторият маскиран, видимо изнервен, кимва и тръгва към вратата. Водачът го хваща за рамото и казва: върти ни номера, това е. Ще бъдем възнаградени. Потупва го насърчително по рамото и му кимва да продължи. Току-що го изпрати на сигурна смърт, казва Шара. Млъкни, сопва се водачът. Диша тежко. Останалите ти хора или са мъртви, или умират. Трябва да се предадеш. Вие все това повтаряте, нали? Предай се, все това. Повече няма да се предаваме. Вече няма какво да ви дадем. Аз нищо не ти искам, казва Шара. Искаш от мен да си оставя оръжието, да се откажа от свободата си, а това е много, това е всичко. Не сме във война. Живеем в мир. Във вашия мир. Мир за нищожества като него, казва с отвращение той и маха към Воханес. Хей! Настръхва Воханес. Вие прегръщате грешници, страхливци, богохулници, продължава водачът. Хора, които са обърнали гръб на историята си, на всичко, което представляваме като народ. Ето така водите войната си с нас. Ние, казва бавно и натъртено Шара, не сме във война. Водачът се навежда напред и прошепва: аз съм във война с всяко лукче, което стъпи в свещения град. Шара мълчи. Водачът изправя гръб и се заслушва. Няма какво да се чуе. Приятелят ти е мъртъв, казва Шара. Млъкни, казва водачът. Посяга на трамото си и вади меч с късо и тънко острие. Ставайте. Лично ще ви изведа от тук. Шара помага на Воханес да излезе от стаята за гости. Двамата тръгват по коридора, следвани от водача на нападателите. След няколко крачки Шара спира. Не спирай, излайва водачът. Ти сляп ли си? Пита Шара. Той минава пред тях и вижда, че нещо лежи в коридора. Не, прошепва мъжът и тръгва към нещото. Тяло с маска на лицето лежи свито в голяма локва кръв. Трудно е да се прецени, защото сивите му дрехи са напоени и потъмнели, но изглежда гърлото му е било прерязано. Водачът коленичи и бръква нежно под маската да докосне челото на мъжа. Прошепва нещо. След миг се изправя, ръката му с меча трепери. Тръгвайте, казва дрезгаво и Шара се досеща, че мъжът плаче. Тръгват. Отначало къщата им се струва ужасяващо тиха. Но още преди да са стигнали до стълбите, чуват шум от борба. Цепещо се дърво, счупена посуда, хриплив вик,
После виждат отворената врата на голямо помещение вляво. Сенки танцуват на прага му. Балната зала, прошепва Вуханес. Водачът тръгва бързо натам, стиснал меча пред себе си. Поспира колкото да събере кураж и се втурва в залата. Шара, все така подпирайки Вуханес, тръгва след него и надниква през прага, макар да знае какво ще види. Балната зала е богато украсена или поне е била. Един маскиран е коленичил на пода, стиска китката си и пищи, ръката му е отрязана, кръвта блика по дървения пот. Друг маскиран седи в един ъгъл, съвсем мъртъв, от шията му стърчи дръжката на нож. В средата на стаята голямата маса е прекатурена и зад тази импровизирана барикада стои Зигрут, целият в пот и кръв, стиснал с левия си лакът през шията друг маскиран мъж, който се мята френетично. С дясната си ръка Зигрут държи останките на Полилея, явно изтръгнат от тавана на балната зала, и с негова помощ държи на разстояние друг нападател, който му налита с меч. Трудно е да се каже при толкова лъскави кристали, разсичащи въздуха, но маскираният изглежда губи дуела и отстъпва след всяка размяна на удари, между които Зигрут забива десния си юмрук, същия, с който държи Полилея, в лицето на нещастника в хватката на левия си лакът. Водачът на нападателите се стъписва за миг при тази гледка, после вдига високо меча си, надава силен вик и се втурва напред, като прескача масата. Зигрут го стрелва с раздразнен поглед. Ти пък какво искаш? И повдига мъжа в хватката си тъкмо на време, та мечът на водача да се забие в гърба му. И двамата маскирани онемяват от ужас. Зигрут замахва с Полилея, който помита оръжието на третия нападател, а самия него събаря на пода, после пуска Полилея. Водачът зарязва меча си, вади къс нож и с измъчен вик се хвърля към Зигрут. Зигрут отпуска хватката си около мъртвия или умиращ мъж, улавя китката на водача, преди ножът да е стигнал до целта си, набива му една глава и после, запълен ужас на Вуханес, отваря широко уста, мята се напред и отхапва голяма част от гърлото на водача. Кръвта бликва ударно. С известно отвращение от самата себе си, Шара установява, че единствената и свързана мисъл в момента гласи: това със сигурност ще стигне до вестниците. Зигрут, вече целият в кръв, пуска водача, дръпва меча, който стърчи от гърба на мъртвия и го мята небрежно, като копие, към пищящия с отрязаната ръка. Върхът на острието се забива точно под ставата на челюстта му. Мъжът се срива мигновено. Мечът се разклаща и макар че се е забил достатъчно дълбоко в черепа, за да не падне, клатушкането е придружено от неприятен звук. Зигрут се обръща към стенещия мъж, затиснат под останките от Полилея. Не, казва Шара. Той се обръща да я погледне. Единственото му око свети със студена ярост. Един ни трябва жив. Простреляха ме, казва той и вдига кървяща длан. Със стрела. Един ни трябва жив, Зигрут. Простреляха ме, повтаря той в бесен, със стрела. Долу сигурно има още, казва Шара. Заложниците, Зигрут. Мисли. Погрижи се за тях. Внимателно. Зигрут прави физиономия, досущ като дете, на което са дали неприятна задача. Отива при мъжа с ножа в шията, издърпва оръжието и излиза. Вуханес обхожда с поглед съсипаната бална зала. Това? Пита. Това ли прави най-добре твоят човек? Шара отива при маскирания, който се бори с притисналия го Полилей, взема му оръжията и казва: всеки с таланта си. Зигрут се спуска на бегом по стълбите. Маскирани нападатели, които да охраняват заложниците, не се виждат никъде. О, добре, че дойдохте, ние! Казва една жена,
преди да го е видяла добре. После започва да пищи. Малагеш не е от пищящите. Само си прочиства гръмко гърлото от към една колона в фоайето. Госпожа градският губернатор се е навела над човек в сива роба и изглежда спокойно го души с панделка в празнични цветове. Малагеш поглежда към Зигрут, лявото й око се затваря от мора в оток. Ударът трябва да е бил ужасен и казва: «Още двама». Излязоха. И кимва към вратата. Когато Зигрут излиза от къщата, колата вече се отдалечава, но още не е набрала голяма скорост. Бутушите му гръмват в бърз ритъм по настланата с камъни алея. Той чува как един от мъжете в автомобила крещи: «Давай! По-бързо!» Чува и отговора: «Опитвам се». Колата включва на по-висока скорост, но точно преди да набере преднина, Зигрут скача напред и се хваща за задната врата. «Мамка му!» крещи един от мъжете. «О, богове!» Ръцете на Зигрут са хлъзгави от кръвта и му е трудно да се задържи. Успява да стъпи стабилно на страничната стъпенка, протяга дясната си ръка и забива ножа си в тавана на колата. «Застреляй го, проклет да си!» вика някой. Зад прозореца се появява арбалет. Зигрут се навежда настрани. Стрелата пробива стъклото, минава на сантиметри от Зигрут, но самото стъкло не се струшава до край. Зигрут пробива отслабения прозорец с левия си юмрук, сграбчва за яката мъжа, който е стрелял по него, и започва да го блъска във вратата и тавана на автомобила. Шофьорът, вече напълно паникьосан, криволичи по улицата. С периферното си зрение Зигрут зърва клиенти на кафенета и ресторанти, миновачи и колари, които ги зяпат с изумление. Едно малко дете ги сочи и се смее. Зигрут усеща, че мъжът в хватката му е изпаднал в безсъзнание и се опитва да го издърпа с една ръка през счупеното стъкло с намерение да го изхвърли от колата. Но точно тогава колата прави рязък завой. Зигрут вдига поглед. Ъгълът на сграда лети към тях. Явно шофьорът иска да остърже фасадата из колата и така да се отърве от Зигрут. Би могъл да се покатери на покрива на автомобила, но преценява, че няма да му стигне времето, затова издърпва ножа си и скача. Приземяването е болезнено, но не толкова, колкото онова, което се случва на изпадналия в безсъзнание мъж, висящ през прозореца на колата. Чува се влажен звук, после нещо се търкулва по каменната настилка на улицата. Зигрут чува ужасените писъци на шофьора, после тялото на обезглавения се изхлузва през прозореца и пада в канавката. Колата прави широк завой и свръща с рев в една пресечка. Зигрут, вече сериозно ядосан, скача и хуква след нея. Завива в пресечката. Колата е спряла няколко метра по-нататък. Той стига до нея, отваря с замах вратата на шофьора и вижда. Нищо. Колата е празна. Оглежда се. Пресечката свършва при голия калкан на сграда. От двете и страни няма нищо. Няма прозорци, нито противопожарни стълби, нито врати, големи или малки. Зигрут изсумтява, прибира ножа в канията и тръгва бавно по пресечката, като опипва стените. Зидарията никъде не поддава под пръстите му. Шофьорът сякаш просто е изчезнал. Зигрут въздъхва и се почесва по бузата. Пак ли? Впечатан спомен. Аз съм камъкът под дървото. Аз съм планината под слънцето. Аз съм реката под земята. Живея в пещерите под хълмовете. Живея в пещерите на сърцето ти. Знам какво се крие там. Знам какво живее в умовете ви. Знам кое е право. Кое е справедливо. Аз съм Колкан и вие ще ме чуете. Изколкащава, том 2. Офицерската столова в полицейското управление на Баликов предлага уникален изглед към разрастващата се паника.
част от прозорците и гледат към приемната, където се вихри същински бунт с участието на политици, репортери, гневни граждани и роднини на заложниците, други прозорци гледат към стаите за разпит, където градските полицаи все още не могат да решат кой точно е заподозрян, кой трябва да бъде закаран в болница и какво по-точно да правят с Зигрут. «За мен това е нещо ново», казва Шара. «Сериозно?» пита Малагиш. «Не са ли те арестували преди?» «Не. Мен никога не ме арестуват. Това е едно от предимствата да ръководиш нещата отстрани. Сигурно е хубаво. Изглеждаш ми много спокойна като за човек, когато току-що са се опитали да убият. Как се чувстваш?» Шара свива рамене. «Истината е, че се чувства нелепо. Седи тук и пие чай с Малагиш, докато наоколо се вихри хаос. Моментално са ги отделили от останалите спасени заложници, заради политическия им статут и най-вече заради Малагиш, която очевидно е добре позната на всички полицаи тук. Малагиш притиска турбичка след към окото си и току ругае цветисто сама себе си, то че е била твърде бавна, то че е твърде стара. Вече е пратила заповеди на местната гарнизонна част и всеки момент взвод сейпурски ветерани трябва да пристигне и да поеме охраната им. Това не е по вкуса на Шара, защото твърде често собствената ти охрана се явява сериозна пречка пред това да проникнеш зад охраната на противника. А Изигрут обикновено и е достатъчен да я пази. Само че по-настоящем Зигрут охлажда гнева си в арестантска килия. Заловеният нападател е в добро здраве, затворен в миниатюрна килия, резервирана за най-агресивните престъпници. Един офицер долива чай в каната, но Шара бързо изпива и него. «Това ти е четвъртата кана», отбелязва Малагиш. «И? Винаги ли пиеш по толкова чай? Само когато съм на работа. Защо ли имам чувството, че си от онези, дето винаги са на работа?» Шара свива рамене, без да прекъсва глътката си. «Ако продължаваш със същото темпо, посланик, добре ще е да си запишеш час при нефролог. Как ти е окото? Унизително. Но съм била и по-зле. Едва ли е чак толкова унизително? Все пак излезе победител в малката ви схватка. Имаше време», въздъхва Малагиш, «когато се справях с такива дребни кретенчета, без да се задъхам дори. Вече не е така. Бих дала всичко да си върна силата на младостта». Примижава и докосва внимателно отеклото си око. «Макар че и в най-силните си години едва ли бих могла да се меря с твоя човек. Онова, дето той го направи в къщата. Къде го намери този тип? На едно много лошо място», отговаря Шара. После бавно се вглъбява в себе си. Врявата се отдалечава и отихва, а тя се заема да направи списък. Опитът на Шара показва, че списъците съставляват половината от работата на разузнавача, а другата половина е търпението. В крайна сметка, шпионажът до голяма степен се върти около събирането на информация и нейния анализ, кой към коя група принадлежи и защо, къде е в момента, сигурни ли сме в данните, има ли и други в района. И след като сме анализирали групите, следва да преценим какво е нивото им на заплаха, и така нататък, и така нататък. Затова случи ли се нещо да я озадачи, Шара се заема да сортира мислите си, да ги увършее като плява от жито, да ги прекара отново и отново през мозъка си, докато изтиска ценното. Често се получава почти безкраен списък от бележки, квалификации, категории и изключения, събрани по време разпита, на който Шара се подлага сама. Факт. Нападнаха ме няма и седмица след Ефрем Пангуи. Първо, не съм сигурна, че аз съм била целта на нападението. А точка тогава кой, едно, воиска да прави муниции за Сейпур. Това само по себе си е достатъчна причина да го убият. А тогава защо просто не го убиха?
Можеха да го застрелят още, щом влязоха в стаята. Бъзделката не е официална, следователно не е обществено достояние. Едно не значи нищо, може да е изтекла информация. Второ, Ефрем е бил пребит до смърт в кабинета си. Тези мъже действаха много по-професионално. А точка не е така. Убиецът на Ефрем още не е задържан, а това е най-сигурният белег на професионалиста. Едно, професионализмът и некомпетентността на местните власти са различни неща. В точка Ефрем може да е бил нападнат във връзка с склада. Нито аз, нито ви имаме нещо общо с това. Едно, аз знам, че складът съществува. А това едва ли е достатъчно, за да ме убият. Две, от гледна точка на континенталите и тримата сме еретици. А не е достатъчно. За континенталите почти всичко е еретично. Факт. Ефрем Пангуи е правил проучване на неспоменавания склад. Първо, ви не знае ли? Възможно ли е да не знае? А точка Ефрем е работил за континента. Предател? Едно, не става идиот. Б точка, защо не са ми казали? Какво е скрито там, за което аз не трябва да зная? Едно, вероятно много неща, разбира се. Две, възможно ли е континенталите да са го убили, за да си осигурят достъп до склада? А Малагеш твърди, че освен Ефрем, никой не е влизал в склада. В точка, ако виня знае за операцията на Ефрем, защо ми позволи да остана в Баликов? Едно, може би смята, че не съм достатъчно умна да разплета нещата. Две, защитава ли ме? От какво? А не става и смешна. Току-що се опитаха да те убият, естествено, че не те защитава. Три, иска да ме убият, а тя ти е леля. Едно, на първо място е министър и чак на второ – леля. Едно точка, едно, добре де. Защо министър Виня Комейд би искала да ме убият? Две, ако Виня ме искаше мъртва, щях да съм мъртва. Край на историята. Четири, Виня искала ли е Ефрем да умре? А изглежда твърде вероятно Ефрем да е бил агент на министерството. Защо да убиваш собствения си агент? Факт. Не съм спала от 23 часа. Първо, имам нужда от още чай, проклет да е. Шара въздъхва. Още ли няма знак от твоя капитан Несрев? Да, казва Малагеш. Още не е пристигнал. Но все пак е 4 сутринта, а той живее далече. Знаеш къде живее? Защо знаеш такива неща? Не се прави на света вода, не напита, посланик, казва Малагеш. Не ти отива. Шара се усмихва вътрешно. Силата на младостта и липсвала, моля ви се. Както и да е, продължава Малагеш. Двамата с Несрев може и да сме имали нещо, но това още не значи, че той ще се примири току-така с идеята един чужд посланик да си присвои разследване от такъв мащаб. Не си го присвоявам, казва Шара. Те ще си водят тяхното разследване, аз ще си водя моето. Просто държа първа да разговарям с арестанта. Колко по-просто би било в Кивос, мисли си тя. Можехме просто да го приберем от улицата и да твърдим, че изобщо не е бил там. Замисля се за кратко върху факта, че цивилизованите страни все по-често я поставят в затруднение и за миг я изпълва завист към Вуханес, задето е опазил идеализма си, без значение колко неефективен е той. Внезапно й хрумва нещо и тя грабва един вестник от съседната маса. Разлиства страниците, докато не попада на статия с заглавие «Градски старейшина Уиклов срещу имигрантската служба». Отдолу има снимка на мъж с кръгло лице, сурово изражение и пишна брада. Изглежда е от онези хора, които постоянно водят дебат с себе си, дали да крещят или само да говорят на много висок глас. «Защо четеш за Уиклов?» – пита Малагеш. «Познаваш ли го?» «Всички го познават». «Голям лайнар е». «Намекнаха ми», казва Шара, «че е възможно да има някаква връзка с убийството на Пангуи».
В отров ли ти го намекна? Шара кимва. На твое място би внимавала, посланик, казва Малагеш. Възможно е в отров просто да ти пробутва личната си класация на лайнарите. Шара все така се взира в снимката, но истината е, че Малагеш току-що е изрекла на глас едно от най-сериозните опасения. Летя на сляпо, мисли си тя. Обикновено разполагам с 6 месеца или поне с 6 седмици да подготвя една операция, а не с 6 часа. Сипва си още чай, но премълчава, че се налива с кофеин по този начин, само когато работата й върви много, много зле. Капитан Несрев, който е доста привлекателен и поне с 10 години по-млад от Малагеш, най-сетне пристига към 5:30 сутринта. Отначало не е склонен да се примири с каквото и да било поведение, характерно за хората, събудени по никое време, но Шара има опит в битката с значки и документи и след като няколко пъти вмъква в разговора фразата «международен инцидент». Несрев неохотно се съгласява на 1 час, броено от този момент. «Това ще ми бъде достатъчно», казва Шара, макар че няма никакво намерение да се съобразява с отпуснатия й срок. Какво стана с Вотров? След като дал свидетелски показания, малката му приятелка го откарала вкъщи, казва Несрев. Този човек можеш да го водиш за унаемо работа, стига да ти е добър захватът. Капитанът изглежда, очаква да се засмеят на шегата му, но Шара не си прави труда дори да се престори на развеселена. Арестантът, оказва се, е младеж с жълто около устата, по преценка на Шара едва ли е на повече от 18. Седи зад голяма дървена маса в килията, гледа я злобно и потрива китката си. О, това си ти, казва младежът. Какво искаш? Най-вече да ти бъде оказана медицинска помощ, отговаря тя и задържа вратата на лекаря, който изглежда на ръба на силите си. Лекарят се заема да прегледа момчето и с течение на прегледа веждите му се катерят все по-високо. Това дете през затворен прозорец ли е паднало? Не, удряли са го многократно с полилей. Лекарят сумти и клати глава, сякаш казва, хората измислят такива глупави начини да се нараняват. Повечето наранявания изглеждат повърхностни. Но китката му е изкълчена лошо. След като приключва с прегледа, лекарят се покланя и излиза. Шара сяда срещу момчето и оставя чантата си на пода. В килията е доста студено, стените са от дебела каменна зидария, а проектантите на сградата явно не са сметнали за необходимо да включват помещението към отоплителната инсталация. «Как се чувстваш?» казва Шара. Момчето мълчи и се муси. «Или пък да карам направо», казва Шара, «и да те попитам защо ме нападна». Той я стрелва с поглед за миг, после извръща очи. «Това ли беше задачата ви?» «Защото ако е така, колегите ти имаха предостатъчно възможности да го направят». Той примигва. «Как се казваш?» «Ние нямаме имена», казва момчето. «Нямате?» «Да». «И защо?» «Защото ние сме смълчаните», казва момчето. «Какво означава това?» «Ние нямаме минало. Нямаме история. Нямаме родина». Думите му звучат като многократно репетирани реплики. «Тези неща са ти отказани. Ние нямаме нужда от тях. И без тях знаем кои сме. И кои сте? Ние сме оживялото минало. Онова, което не може да се забрави или пренебрегне. Впечатан спомен. Реставраторите, т.е., казва Шара. Момчето мълчи. Права ли съм? Той поглежда настрана. Оръжията ви, дрехите, колата, казва Шара. Все скъпи неща, много скъпи. Когато се харчат толкова пари, хората забелязват. Вече проверяваме. Кого ще открием? Уиклов. Ернст Уиклов. Никаква реакция.
Той е богат поддръжник на реставраторите, нали? Ако съм разбрала правилно, политическите му изявления не са лишени от намеци за въоръжена борба. Него ли ще намерим в дъното на всичко това, дете? Момчето е забило поглед в плота на масата. Не ми приличаш на обръгнал и агресивен престъпник, казва Шара. Тогава защо се държиш като такъв? Нямаш ли дом, където да се прибереш? Всичко това е само политика, неприятна политика. Мога да сложа край на това. Мога да те измъкна. Няма да говоря, казва момчето. Не мога да говоря. Аз съм смълчан от теб и твоите хора. Боя се, че грешиш за това. Не греша, жено, казва момчето. Поглежда я за миг в очите, после, докато навежда глава, погледът му се спира върху шията и декултето й. Аха! Значи е от старомодните. Надявам се, че не нарушавам някакви правила, казва Шара. Ще бъдеш ли наказан, задето си останал сам в стая с неумъжена жена? Ти не си жена, казва момчето. За да си жена, първо трябва да си човек. Лукчетата не влизат в тази категория. Шара се усмихва любезно. Ако е така, защо си толкова нервен? Момчето не отговаря. Шара не се смята за особено привлекателна, но винаги е готова да използва всичко налично. Тук е доста топло, не мислиш ли? Казва тя. Когато ми е горещо, ръцете ми се потят. Сваля бавно ръкавиците си, издърпва ги пръст по пръст, сгъва ги деликатно и ги оставя на масата. Твоите ръце потят ли се? Посяга към изкълчената му ръка. Той се дръпва като от отровна змия. Не ме пипай, жено. И не се опитвай да ми въздействаш със своята. Със своята тайна женственост. Много и коства да не избухне в смях. Никога не е чувала този термин да се изрича извън часовете по история и никога не го е чувала изречен толкова искрено. За човек, който отказва да говори, всъщност си доста приказлив. Но все пак трябва да призная, че говориш доста по-малко от своя приятел. Изважда папка от чантата си и я разгръща. Кой? Пита с подозрение момчето. Другият, когато заловихме, казва Шара. И той не пожела да си каже името. Макар да бе на прага на смъртта. Но се разприказва за други неща. Това не е вярно, разбира се. Зигрут беше избил всички други нападатели, без онзи, който изчезнал, но Шара се усмихва широко на момчето и пита. Как работи онзи трик с изчезването? Момчето трепва. Знам, че така се придвижвате из града, казва Шара. Коли? Хора. Отиват в някаква уличка или пряка, тръгват по нея и после. Пуф! Изчезват. Това е доста вълшебно. После поочията на момчето лъщи пот. Той каза много, но повечето беше несвързано, продължава Шара. Беше изгубил много кръв. Не мога да бъда сигурна кое е вярно и кое не е, но... Склонна съм да мисля, че повечето от нещата, които каза твоят приятел, са истина. Една изключително интересна истина, между другото. Това... Това не може да е вярно, казва момчето. Никой от нас не би проговорил. Дори ако умира. И в Слондхейм да ни хвърлите, пак ще мълчим. Това мога да го уредя всъщност, казва Шара. Била съм в този затвор. По-лошо е, отколкото си го представяш, уверявам те. Никога не бихме проговорили. Да, ако сте с ума си, ако имате контрол над съзнанието си, в противен случай е напълно нормално да се разприказва човек, напълно разбираемо. Какво друго ще ни каже твоят приятел? Ако ти ни кажеш сега и ни го кажеш честно, ще бъдем снисходителни към теб.
Ще се погрижим да се прибереш в дома си. Ще си затворим очите за всичко това. Но ако не ни съдействаш... Не, казва момчето. Не, никога не бихме могли. Ние ще бъдем възнаградени. С какво? Момчето си поема треперливо въздух и започва да напява. Какво е това? Пита Шара и се навежда да чуе по-добре. Момчето напява. В планината, до камъка, ще бъдем възнаградени, светая светих. В планината, до камъка, ще бъдем възнаградени, светая светих. Възнаградени с затвор, смърт, казва Шара. Вече мнозина от вас загинаха. Видях го с очите си. Знам, че и ти си го видял. Те възнаградени ли бяха? Получиха ли желаното? В планината, до камъка, ще бъдем възнаградени, светая светих, напява с по-силен глас момчето. В планината, до камъка, ще бъдем възнаградени, светая светих. Семействата им възнаградени ли са? Приятелите им? Или дори семейства и приятели нямате? Но момчето продължава да напява, повтаря отново и отново все същия стих. Шара въздъхва, замисля се, после излиза от килията. Трябваш ми, войнико, казва Шара. Зигрут отваря око. Седи изгърбен въгъла на килията си. Ръката му е превързана, поизчистили са го до някъде от кръвта. Не спи обаче, лулата му дими. Скоро ще те пуснат, казва тя. Успях да го уредя въпреки. Труповете. Заложниците свидетелстваха, че си се държал като герой. Зигрут свива рамене, безразлично, с презрение. Добре. Така. Помолих те да се огледаш за подизпълнители, които да наемем. Успя ли да намериш някого? Той кимва. Добре. Ще ни трябва малко помощ в груба сила. Като те пуснат, искам да прибереш онази чистачка от университета. Онази, дето е чистила кабинета на Пангуи и която ни следеше. Трябваше да го направим още тогава, но бяхме. Заети с друго. Доведи я в посолството. Искам лично да я разпитам. Хората, които ще наемеш, да наблюдават апартамента й, да следят за някакво движение. Искам това да бъде свършено до... Тя си поглежда часовника до 6 тази вечер и бъди дискретен. Приеми, че и двамата ви наблюдават, и теб, и чистачката. Разбрано, Зигрут въздъхва. После прави гримаса, сякаш е претеглил вариантите си и е стигнал до извода, че няма нищо по-добро за правене до вечера. До 6, казва той. Да. Оцелелият, пита Зигрут. Говори ли? Не. И според мен няма да проговори. Тогава какво? Шара побутва очилата си. Извоювах си още малко време, но не толкова, че да го пречупим с обичайните методи. Тогава какво? Ами... Шара се взира замислено в стената на килията. Май ще се наложи да го приспя. Зигрут изведнъж жива. Поглежда я невярващо. После се усмихва. Така значи. Е, поне ще ти е забавно. Шара стои пред вратата на килията и наблюдава момчето през прозорчето на вратата. Поглежда си часовника, 40 минути. Момчето тръска глава, сякаш са го побили тръпки, после посяга към чашата с вода и отпива. 7 глътки до тук, мисли си Шара. Ако само имах време да го сложа на безводен режим. Момчето бавно се отпуска напред, като балон, който изпуска въздух. Шара си поглежда отново часовника. Темпото е нормално предвид обстоятелствата, но тя не би имала нищо против, ако се случва по-бързо. Гледката едва ли е много интересна, казва Малагиш и застава до нея. Не е, съгласява се Шара. Хеме, чух,
че нашият оцелял не иска да говори. Така е. Той е фанатик. Неприятно, но можеше да се очаква. Явно не се бои от смъртта, а от онова, което идва след нея. Момчето в килията вдига глава и се втренчва в стената. Лицето му е разкривено от страхопочитание, ужас, омая. Цялото му тяло започва да трепери. Какво му е? Пита Малагеш. Луд ли е? Не, не. Е, може и да е луд, предвид какво е направил. Но това е друго. Какво? Това е един неконвенционален метод, който научих в Кивос. Полезен е, когато си притиснат от времето, а нашето наистина е малко. Ще ми се да имах поне 4-5 часа. Но иначе е евтино. И лесно. Трябва ти само тъмна стая, малко звукови ефекти и философски камък. И какво? Не се преструвай на света вода не напита, губернаторе, казва Шара. Не ти отива. Упоила си го? Да. Използвах силен халюциноген, който е доста популярен по тези места, между другото, макар че не се използва за забавление. И нищо чудно, защото е част от историята на континента. Малагеш все още е зяпа с отворена уста. Има десетки истории за хора, които са го използвали за по-близко общение с божествата, продължава разсеяно Шара. Твърди се, че сваля бариерите, че ти помага да се слееш с безкрайността и прочие. Дори, че подсилва ефекта на някои чудеса, дякони на божествата го вземали, преди да сътворят невероятни вълшебства. Силна субстанция, но все пак опият. И ти просто държиш у себе си това нещо. Накарах Питри да ми го донесе от посолството. Обикновено правя така, че подлежащият на разпит да се почувства болен, с висока температура, създавам му илюзията, че е в дома си, заобиколен от собственото си семейство или поне от хора, които твърдят, че са му роднини. В повечето случаи упоеният е толкова щастлив и развълнуван, че си казва всичко. Не съм сигурна, че и сега ще стане така обаче. Момчето очевидно не е в дома си и килията може да предизвика делириум от много по-силно. Момчето ахва, поглежда ръката си, после нагоре към тавана. После стиска главата си с ръце и започва да плаче. По-кошмарно естество. Това не е ли изтезание? Не, тихо казва Шара. Виждала съм изтезания. Това не е такова, повярвай ми. А и с този метод има голям шанс да чуеш истината. При изтезанията обикновено получаваш онова, което искаш да чуеш. А и хората са много по-склонни да ти простят този метод. Най-вече, защото никога не са до край сигурни какво се е случило. Толкова съм щастлива, че избрах да си остана войник, казва Малагеш, вместо да се прехвърля към твоя занаят. Тези ваши методи ми оставят неприятен вкус в устата. Вкусът би бил доста по-неприятен, ако не получавахме нужната информация, която често спасява живота на много хора. И това означава да си зарежем морала на прага. Нациите нямат морал, казва Шара, цитирайки по памет леля си. Само интереси. Може и така да е. Но въпреки това съм изненадана, че би направила нещо такова. Защо? Ами, аз не бях в Галадеш, когато избухна онзи скандал с националната партия. Но не е нужно да си бил там, за да знаеш какво е станало. Всички говореха за това. Човекът, който трябваше да стане министър-председател, претърпя пълен провал. Да не споменавам за ковчежника на партията, който направи опит да се самоубие. Не се сещам за по-ужасно нещо от неуспешно самоубийство, което е трябвало да ти спаси честа. Но най-горещата клюка беше за момичето, което било в основата на всичко това и което разклати лодката на цялата държава. Шара примигва бавно.
Малко по-нататък по коридора трима полицаи, разговаряли кротко допреди миг, внезапно повишават тон. Твърдеше се, че вината всъщност не била нейна, казва Малагиш. Просто момичето било много наивно и много младо. Най-много на 20, така казваха. Още не знаело, че има видове корупция, които не вадиш на бял свят, че има камъни, които не обръщаш. Ядосана секретарка излиза от кабинета си и изшътква на тримата полицаи, които се разотиват с гневни погледи. Позволила на сърцето си да я води, продължава Малагеш, вместо да послуша здравия разум. И станали грешки. Шара се взира в килията и треперещото момче, разкъсвано сякаш между смях и плач. Винаги съм смятала, казва Малагеш, че онова добро момиче просто е попаднало на лоша професия. Това е всичко. Момчето се обляга назад и опира глава на стената, вперило отцъклен поглед пред себе си. Шара затваря капака на малкото прозорче. Достатъчно. Извинявай, казва тя, отваря вратата, влиза и я затваря след себе си. За пръв път е толкова щастлива да влезе в затворническа килия. Момчето се опитва да фокусира погледа си върху нея и пита. Кой е? Шара отвръща тихо. Ше-ше-ше. Не се тревожи. Аз съм. Всичко е наред. Кой? Кой е? Облизва устни. Целият е в пот. Трябва да си почиваш, моля те. В болницата си. Така ли? Да. Падна лошо. Не помниш ли? Той присвива очи, мисли над казаното. Май да. Мисля, че паднах на онзи прием. Да. Наложи се да те настаним на тъмно и хладно място, за да се успокоиш. Беше превъзбуден, но вече всичко е наред. Сигурна ли си? Сигурна ли си, че всичко е наред? Да, сигурни сме. В болница си. Ще поостанеш още малко при нас, за всеки случай. Не. Не, трябва да си ходя. Трябва да. Да. Опитва се да стане. Какво трябва да направиш? Трябва да се върна при другите. При кого? При приятелите си. Той преглъща и кимва. Диша тежко. Сигурно вижда ослепителни взривове от цветове, мисли си Шара, гърчещи се сенки, студени огньове. Къде искаш да отидеш? Пита тя. Въпросът сякаш го затруднява. Не. Трябва да вървя. Боя се, че не може, казва тя успокоително. Трябва да се погрижим за теб, но можем да съобщим на приятелите ти. Те къде са? Къде? Казва момчето, видимо объркано. Да. Къде са приятелите ти? Те са на друго място. Място от друго място. Така мисля. Добре. И къде е това място? Той търка силно очи. Когато отново поглежда към нея, Шара вижда, че е спукал няколко капиляра в очите си. Къде? Пита тя отново. То не е. Не е такова. То е старо място, където нещата трябва да бъдат. Трябва да бъдат, каквито трябва да бъдат. Но как стигаш до това място, за да се видиш с приятелите си? Трудно е. Взира се в лампата на тавана, после бързо извръща поглед, сякаш светлината му причинява болка. После казва, светът е изнесен, износен, изтънял. Да, непълен. Градът също. Има места, където е имало нещо, но сега няма нищо там. Отнето ни е. Съединителна. Бръчки разсичат челото му, тъкан. Но все още можеш да стигнеш до тях. До местата. Ако принадлежиш, златото е
Зацапано, но още блести. Перлата се е пукнала. Но все още е градът. Все още е каквото чувствам. Слага ръка на сърцето си. Тук. Така ли изчезват разни хора? Той започва да се смее. Изчезват. Каква? Каква смешна идея. Идеята явно наистина му се вижда смешна, до такава степен, че той едва не се катурва от стола. Шара решава да изпробва друга тактика. Защо дойде на приема с нощи? С нощи ли? Да. О, хваща се за главата. Сигурна ли си, че е било с нощи? Струва ми се толкова отдавна. Не беше отдавна, а само преди няколко часа. Но аз усетих как години се изсипват през пръстите ми, шепне той. Като вятър. Замисля се. Отидохме за... метал. За метал? Да. Опитвахме се да купим, но беше твърде бавен. Онзи никак не го харесвахме. Мразим го, но трябваше да го имаме. Вутров? Да. Него. Шара кимва. А жената имаше ли нещо общо? Кой? Же. Замисля се и променя въпроса. Лукчето? О, о, тя ли? Започва отново да се смее. Изобщо не знаехме, че и тя ще е там. Ясно, тихо казва Шара. За какво ви е металът? Не можем да летим във въздуха с дървени лодки, казва момчето. Така казаха. Ще ли да се разпаднат? Дървото е твърде слабо. Очите му проследяват движението на нещо невидимо във въздуха. О, майко мила! Красиво е! Шара започва да се чуди дали не е предозирала опията. Вие ли убихте доктор Пангуй? Кой? Професорът. Лукчето. Лукчетата нямат професори. Не са достатъчно умни. Дребният чуждестранен професор, който... богохулстваше. Всички чужденци са богохулници. Богохулство е, че са живи. Само ние сме важни. Ние сме децата на боговете. Всички други са хора от пръст и пепел. Това, че живеят, без да ни служат, е богохулство, най-голямото богохулство. Смръщва чело и се навежда напред. Все едно го боли коремът. О! О! Ужас! Имаше един човек тук, правил е проучване в университета, казва Шара бавно и отчетливо. Не сте го искали тук. Целият град не го е искал. Вдигнал се е голям шум. Момчето търка отново очи. Главата ми. Има нещо. Има нещо в главата ми. Той умря преди няколко дни. Сещаш ли се? Момчето скимти. Има нещо вътре. Удря се с кокълчета отстрани по главата, толкова силно, че се чува звук. Моля те, помогни ми да го извадя оттам, моля те. Някой го е нападнал в университета. Пребил го е до смърт. Моля те, моля те, кажи ми какво знаеш за професора. Той е в главата ми, писва момчето. Той е в главата ми. Затворен е от толкова време. Нека видя светлина, о, нека видя светлина. По дяволите, казва Шара. Отива при вратата и слага ръка върху миниатюрното прозорче. Искаш светлина? Да, пищи момчето. Всички богове да са ми на помощ. Да. Добре. Шара отваря капака. Сноп светлина се излива в килията. Ето, казва тя и се обръща. Сега ще ми кажеш ли? Момчето го няма. Не само момчето. Половината помещение го няма. Все едно килията е разделена по вертикалата от черна вода и само в центъра на тази нова стена има дупчица жълтеникаво сияние, жълто като небе пред буря. О, казва Шара.
Дупката жълта светлина се разширява. Шара изпитва усещането, че някой бърка в главата и с големи тежки ръце и отваря малка вратичка. Остава и време само за една мисъл. Аз си мислех, че аз съм опоила него, сетне започва да вижда много, много неща. Има дърво, старо и разкривено. Издига се на върха на самотен хълм. Клоните му са като тъмен купол на фона на жълто небе. Под дървото има камък. Камъкът е тъмен и лъскав, толкова лъскав, че изглежда постоянно мокър. В центъра на камъка има лице. Не се вижда ясно. Шара трудно различава чертите му. А после се появява глас, еклив като грамотевица. Коя си ти? Всичко изчезва. Хълмът, дървото, камъкът и нещата се изместват. Слънцето, ярко, ужасно, жарещо. Не е гигантската топка от светлина, която е свикнала да вижда. Не, небето прилича на лист тънка жълта хартия, а някой стои зад него и държи пламтяща факла. Тази земя е огряна от древен огън. Ала кой го е запалил? Под слънцето има самотна странна планина. Издига се от земята право нагоре. Билото й е гладко и заоблено. Прилича на камъка, който е видяла току-що. Стените й са отвесни и леко нагънати. Има нещо смущаващо органично в тази планина или пък е така заради начина, по който силната слънчева светлина огрява гладките й форми. После отново се чува гласът. Как влезе тук? И сцената отново изчезва. Възвишение се издува пред нея, огряно от огън. Нощ е. Сенки подскачат около нея, лица, ръце, всичките хищни, разкривени. Над нея е луната, гигантска и подута като яйце на паяк. Сякаш е кацнала на върха на възвишението. Шара се взира в нея и различава силует с тривърха шапка, който танцува пред лицето на луната и подхвърля нещо към небето. Стомна, сякаш кани луната да се включи в танца. Скорци се носят по нощното небе като тъмен порой. Не те виждам. Приближи се. Мракът изчезва. Шара има чувството, че са я изтеглили оттам. Път в равнина. Небето отново е жълто, осветено от слънце със светлика на загасваща факла. Извън това няма нищо, само пътят и равнината. Нещо е дърпа по пътя, сякаш се носи на сантиметри от земята. Хълмове се надигат в далечината, жълти и голи, приличат на буци. Тя свръща рязко натам, сякаш я теглят на каишка, полита по край гладките им склонове и скоро съзира пукнатина между два хълма, малък отвор, рана от наръгване, пещера. В пещерата има нещо, което я тегли навътре. Шара влиза. Светлината угасва. Тези хълмове са кухи. Не, не са хълмове, статуи са. Ала кого наподобяват? Има някой в дъното на пещерата. Шара не го вижда. Струва и се, че различава висока фигура, облечена в сиво, в плътна роба сякаш. Лице не вижда, но усеща, че я гледат очи. Ето те. Ръце не вижда, но усеща, че нещо я държи. Как влезе? Не, това няма значение. Пусни ме. Движение не вижда, но има чувството, че стените я притискат. Пусни ме. Трябва да ме пуснеш. Шум от сив плат. Звучи по-отблизо, но тя все още не го вижда. Те нямаха право. Нямаха право да ми сторят това. Шара се бори. Пресяга се навън, опитва се да го отблъсне. Не. Не. Трябва да ме пуснеш. В мрака се появява ярък огън. Минават няколко секунди, докато Шара си дава сметка, че стои в затворническата килия. В средата на килията гори ослепителен огън и отразената от каменните стени светлина придава на килията нещо примитивно, нещо родеещо се с виденията и отпреди миг. Но после чува виковете на Малагеш.
Излез оттам. Шара, защо стоиш? Излизай, мамка му, и си дава сметка къде е. Има и друг глас. Някой пищи, осъзнава тя. После огънят в килията се изправя, поглежда към нея и се пресяга. Шара вижда в пламъците лице, което се покрива с мехури, кожата се цепи. Момчето гори, сякаш са го залели с керосин. То отваря отново уста за писък. Пламъци нахлуват в устата му, в гърлото. Шара вижда как езикът му възвира. Вратата зад нея се отваря с трясък. Малагеш я хваща и я издърпва в коридора. Вратата на килията се затваря, ярка светлина прониква покрай ръбовете и през цепнатините. От другата страна се чуват писъци и тропане. Дотичват полицаи, но не знаят какво да правят. О, казва Малагеш. О, морето ми е свидетел. Какво става, мамицата му? Някой да донесе одеяла. Трябва да го изгасим. Хайде, размърдайте се. Тропането по вратата отслабва. Въздухът се насища с миризма на вряща мазнина, като в свещоливница. Докато полицаите сварят да се върнат с одеяла и лекар, над вратата вече се просмуква тъмен дим. Събират кураж и отварят вратата. Вътрешната й страна е черна, увъглена. Димът в килията е плътен като стена, като черна вода. Не, казва Малагеш. Не, закъсняхме. Късно е. Тъмен сгърчен силует изплува от черното море. Шара прави крачка напред да погледне, но Малагеш я избутва. Пълен хаос. Коридорите са пълни с хора, които крещят и се бутат в стремежа си да излязат. На Шара й иде да попита, за какво е цялата тази врява. Но се чувства твърде потресена и глупава, за да изрече въпроса. Вижда се и пурски войници, които си пробиват път през тълпата, за да стигнат до нея. Усеща как Малагеш я избутва към тях. Усеща как я изтръгват от мелето. Усеща тези неща, но съзнанието й не ги регистрира. Сигурно това е да си в шок, мисли си тя с известно любопитство. Набутват я в кола заедно с Малагеш и двама войници. Питри поглежда през рамо към тях от шофьорското място, уплашен е. Към посолството. Тръгвай, казва му Малагеш. Когато потеглят, една бронирана кола с емблемата на градския губернатор тръгва след тях. Нагоре гледайте, казва Малагеш на войниците. Покривите. Пресечките също. За какво да гледат? Тихо пита Шара. Ти луда ли си? За още убийци. Колко станаха? Два пъти за 6 часа? Морето да ми е на помощ. Дори не знам как го е направил. Сигурно е имал някакво устройство у себе си, шише с запалителна течност или нещо друго. Умът не ми го побира как полицаите са го пропуснали, освен ако някой от тях не му го е дал по време на ареста. Не бих се очудила, между другото. Тя си мисли, че момчето ме е нападнало, съобразява Шара. Но не стана така. Знам точно какво стана. Макар, че само съм чела за това. Аз бях с гръб, казва Шара. Ти какво видя? Не, не беше с гръб, казва Малагеш. Гледаше го право в очите. Мислех, че му бърникаш нещо в мозъка, внушаваш му нещо. Дойде при вратата, отвори капака на прозорчето, така че и аз да виждам. После каза нещо за светлина, обърна се и двамата просто. Просто се гледахте. Колко дълго? Не знам, мамка му. А после той избухна в пламъци. Не го видях да активира нищо, да натиска копче, да пали клечка кибрид, нищо. Не помръдна дори. Искам да знам какво е използвал. Може да ми влезе в работа. А чули някакъв глас в килията? Какво да съм чула? Глас? Докато сме се гледали,
Малагеш откъсва поглед от улицата и се обръща да погледне Шара. В шок си. Трябва да си починеш, да поспиш. Остави на мен. На мен това ми е работата. От това разбирам. Става ли? Той ми говори от сърцето на света. Не. Той беше сърцето на света. Няма нужда да вдигаш хората си по тревога. Тихо казва Шара. Шара, просто се облегни назад и... Не, прекъсва я тя. Чуй ме. Това не беше планирана и координирана атака. И със сигурност не беше опит за покушение. Тогава какво беше? Шара се пита дали да й каже. По принцип не би споделила с външен човек, но... Някои тайни не можеш да носиш сам, мисли си. Надига се и казва на Питри. Питри, би ли спрял за момент? И като спреш, би ли вдигнал преградата? Какво? Казва Малагеш. Защо? Защото твоите войници ще седнат отпред при Питри, казва тя. Този разговор ще трябва да си остане между нас. Порутените сгради, покрай които минават с колата, са като див пейзаж, като сиви гледчери, пълзящи по склона на планина. Бледо лице се появява в един прозорец. Младо момиче изхвърля съдържанието на пълно нощно гърне. Минувачите спират само за миг. Не име за пръв път. Знам много за историята на континента. Едва ли има друг човек на света, който да е чел повече от мен за това, казва Шара. Единственият, който знаеше повече, беше Ефрем Пънгуи. Него вече го няма, разбира се. Което означава, че оставам само аз. Накъде биеш? Пита Малагеш. Чела съм за случай на спонтанно самозапалване тук, на континента. Не се е случвало от десетилетия, но преди, много отдавна, се е случвало от време на време. Причината за тези спонтанни самозапалвания не е била тайна за никого тук. По онова време, те били резултат от божествено обладаване. От какво? Пита Малагеш. Божествено обладаване? Божествено създание можело да влее интелигентността си в смъртен и така да комуникира с него директно, на практика да го използва като марионетка. Това била често срещана практика сред по-низшите божествени създания, призраци и духове от различен вид, които Каджат избил до крак по време на голямата чистка, казва Малагеш. Нали? Вероятно. Но основните божества не може ли да обладаят смъртен в същата степен? Съзнанията им са твърде големи, твърде могъщи, твърде плътни. Смъртното тяло не може да ги понесе. Представи си го като духовно триене, което води до запалване. Малагеш дълго мълчи. И? Казваш, че според теб се е случило нещо такова. Сигурна съм. Защо? Защото... Тя си поема дъх. Защото онова, което облада момчето, говори и на мен. Ти си ни видяла просто да стоим неподвижно. Но за мен нещо ме отнесе някъде. Останах там известно време. То ме притегли. Искаше да ме види. И искаше да го пусна от... Онова място, каквото и да беше то, говорило ти е... Да, Малагеш преглъща. Напълно ли си? Сигурна, да. И няма шанс да е страничен ефект от опията, който даде на момчето. Може да е проникнал през кожата ти или нещо такова. Сигурна съм, че опията те помогнал, но не както си го представяш ти. Вече споменах, че философският камък често е бил използван за общуване с божествата. Има текстове, които го описват като един вид смазка. Изглежда, неволно съм отворила онова момче за обладаването, откъдето и да е дошло то, откъдето и да е дошло. Повтаря Малагеш като ехо. Да, но... Защо ми се струва, че ти знаеш какво точно е обладало момчето? Да, знам.
защото ако си права, то е единственото нещо, което е. Карало хората да избухват в пламъци. Да, основно божество. И? Щом твърдиш, че някой е поел контрол над момчето и в резултат то е избухнало в пламъци, това би трябвало да означава, че... Да, казва Шара. Би трябвало да означава, че поне един от боговете е оцелял, опасно откровена. Победата във войната отвъд, всяко съмнение, е най-голямата промяна в историята на Сейпур. Често обаче Каджат и войната засенчват шепата години, непосредствено след поражението на континента, които са не по-малко ключови за Сейпур от смъртта на божествата. Ала онзи период е почти напълно забравен. Забравен е най-вероятно, защото събитията, последвали войната, са толкова неприятни, че предпочитаме да не ги помним. След като Каджат убил и последното божество, станало ясно, че божествата са предпазвали континента, а до някаква степен и Сейпур, не само от външни инвазии, а и от немалък брой вируси и болести. През 20-те години след смъртта на Юков, последното божество, ужасни зарази и епидемии атакували ежегодно хората, превърнали се в предсказуема част от живота им, както са предсказуеми дъждът и снегът. В периода на чумните години загубите сред населението били гигантски. Континентът, който до тогава зависел изцяло от божествата, се оказал особено уязвим, непосредствено след примигването близо една трета от цялото му население загинала в резултат на различни болести. В писма до дома сейпурски войници, пребиваващи по онова време на континента и следователно също толкова уязвими като местните жители, пишат за разлагащи се по улиците трупове, за купища мъртви, високи два човешки боя, за постоянно извозване на трупове към множество клади в покрайнините на всеки по-голям град. Градовете били нападнати от безчет насекоми, плъхове, котки, вълци, истински взрив от вредители. Целият континент вонял на разлагаща се плът. Сейпур обаче, като колония, която допреди войната се възползвала едва периферно от магическата защита на божествата, имал по-голям опит в конвенционалната борба с заразите. Заразените били поставени под карантина, същото се случвало и с войниците, които се прибирали от дома, решение, което предизвикало сериозни брожения в Сейпур по онова време. Като цяло, макар чумните години да не били леки за никого, Сейпур дал под 10 000 жертви на внезапния бум от епидемии. По отношение на технологиите, Сейпур също се оказал в печеливша позиция, отново заради специфичната си самостоятелност в тази област. В течение на 867-те години континентално владичество Сейпур бил принуден да захранва континента с ресурси, при това основно със собствени средства и методи, без божествено съдействие. Защо изобщо божествата са използвали Сейпур като източник на ресурси, вместо сами да си ги осигуряват с помощта на някое и друго чудо, е любима тема за дискусии сред сейпурските историци, тема, която често води до спорове и скандали. След като в продължение на столетия Сейпур бил принуден да се развива технологично под външна заплаха, а после внезапно се оказал господар на собствените си богати ресурси, страната неизбежно влязла в период на невиждан технологичен напредък. Самата Валайча Тинадеши, която се смята за най-великата от великите инженери на онзи период, преди да изчезне във Вуортящан, казва, че в продължение на две десетилетия можеше да хвърлиш камък от кой да е прозорец в Галадеш и той да удари най-малко четири гениални глави по пътя си надолу. Може би си струва да отбележим, че самият Кадже бил любител на науката и е провел немалко научни експерименти в дома си. За разлика от Сейпур, континентът, разяждан от болести и глад, потънал в собствената си безпомощност. При липсата на единна управляваща сила градовете станали жертва на вътрешни конфликти.
разбойнически крале никнали като гъби след дъжд. Сейпурски войници разказват за зверствата, на които станали свидетели по време на изтеглянето си от континента – канибализъм, изтезания, робство, масови изнасилвания. Същите хора, които доскоро били благословените светли умове на цялото човечество, буквално за една нощ се превърнали в варвари, в чудовища. За новоизлъчения сейпурски парламент решението сигурно е изглеждало лесно, макар и не особено приятно. Сейпур, доскоро подчинена нация, да се намеси и да въведе ред на континента. Да стъпят отново там, този път под знамето на мирна мисия и да съградят отново разрушеното. Не съм сигурен обаче, че тогавашните наши управници са си давали ясна сметка за паметта на континента, която, въпреки примигването, въпреки чумните години, въпреки разбойническите крале, до ден днешен остава силна и пропита с горчивина. Те помнят какви са били и знаят какво са изгубили. И с внезапната хегемония. Доктор Ефрем Пангуи. Ленива утринна светлина се стича по покривите. Шара присвива очи в опит да различи къде точно започват и къде свършват стените на Баликов, ала вижда само ранното небе. Или пък диамантените петънца на звезди над изгряващото слънце са само плод на въображението й. Това всъщност не е слънцето, мисли си тя. Не виждам истинското небе, а само картинка на слънцето и небето, прожектирана от стените. Или поне аз така си мисля. Гълъбите на Баликов явно не виждат разликата. Излизат от убежищата си по покривите на сградите, чистят си перцата и се спускат на рояци към улиците на града. Шара не се страхува. Повтаря си го непрестанно със спокойния и уверен глас на лекар. Никога не съм гледала на знанието като на товар, мисли си тя. Ала това знание ме смазва с тежеста си, но вътре в нея едно тихо гласче и нашепва, че няма причина да е толкова изненадана. Прекарала е достатъчно време сред архивите с ограничен достъп в Министерството и знае, че историята, която се преподава в сейпурските училища, е само един вариант на истината, при това вариант с много, много пропуски. Но само защото си очаквала кошмара, който събитията потвърдиха, казва си тя, не значи, че страхът и опасенията ще ти бъдат спестени. Все по-често и с все повече тревога се пита какво ли има в склада. И все повече се тревожи, че и друг освен Ефрем е ходил там. Това би трябвало да е невъзможно, но след като самата тя се е изправила лице в лице с божество, което би трябвало да е мъртво, си дава сметка, че няма право да изключват невъзможното от уравнението. Взема вестника от бюрото си и за стотен път прочита репортажа за снощните събития, като обръща по-специално внимание на два абзаца. Вуханес Вутров изрази скръбта си за загиналите членове на домашната прислуга, както и съжалението си за станалото, но каза, че не е изненадан. Предвид политическия тон, на който сме свидетели напоследък, не съм изненадан, че някои наши съграждани са видели в насилието единствения възможен отговор. Ежедневно им се внушава, че нашата визия за развитието на града, визията за новия Баликов, Барет е визия на унищожението и смъртта, че ние сме лъжци и измамници. Не се съмнявам, че онези хора са действали, водени от заблудата, че защитават някакви морални принципи, и струва ми се за това съжалявам най-много. Градски старейшина Ернст Уиклов, политически противник на Вутров и новия Баликов, побърза да отхвърли тези обвинения. Самата мисъл, че някой се опитва да трупа политически капитал от тази трагедия, е мерзка, каза той в интервю броени часове след нападението. Сега трябва да скърбим и да се замислим, а не да се тупаме в гърдите, не открихме господин Вуханес за отговор. На вратата се чука и след миг Малагеш подава глава през прага. Мислех днес да не пускам никого, но реших да направя едно изключение.
Твоето момче е тук. Моето какво? Малагеш отваря вратата до край да й покаже Воханес, който стои в коридора и видимо се чувства смутен, въпреки елегантния си сив костюм и бялото кожено пълто. А, казва Шара. Влизай! Воханес влиза с накуцване. Радвам се да видя, че си добре. Два опита за покушение само за един ден. Знаех си, че си важна особа. Шара, но... Потрива хълбука си. Но не чак толкова важна. Шара извърта очи към тавана. Виждам, че чарът ти не е изгубил силата си, въпреки последните събития. Седни, Ву. Имам лоши новини за теб. Докато той се настанява на стола, Шара с известна изненада установява, че намира всичко това за удобно съвпадение, без съвестта да я гризе непоносимо. Факт е, че Воханес и трябва оплашен, за да направи онова, което тя иска от него. Лоши новини, пита Во. Извън всичките щети и петна, които думът ми понесе, ще те компенсираме за щетите, казва Шара. Те в крайна сметка бяха нанесени от служител на министерството. Онзи тип работи за министерството. За теб. Но той е Дрейлинг, нали? Мислех, че след като малкото им кралство се срина, всички те са станали диваци и пирати. Може и така да е, казва Шара. Но той ти спаси живота. Воханес мълчи и вади цигара. После казва, не мисля, че... Чакай, какво? Моя живот. Да, казва Шара. Защото онези мъже не бяха дошли за мен. А за теб, Во. Той я гледа втренчено. Цигарата чака, забравена на сантиметър пред зяпналата му уста. Това е лошата новина, за която ти споменах преди малко. Меко добавя Шара. И той ме е спасил. Шара разказва накратко какво е научила от разпита на оцелелия нападател. Може да се каже все пак, че имаш късмет, задето седиш точно пред мен, добавя утешително. Защото, изглежда, аз съм единственият човек на континента, който може да ти помогне. За какво да ми помогне? Да останеш жив. Забеляза ли как бяха облечени онези мъже? Огорчени и изопва лицето му. Кулкаштански роби. Да. Каквито не са се появявали на континента от десетилетия. Последователи на божеството Колкан. Не става въпрос за политика, Во. Според мен става въпрос за вяра. Тези хора са готови да умрат за убежденията си. И искат нещо от теб. И щом са готови да умрат, няма да се поколебаят да опитат отново. Да опитат отново. Какво? Нападателят, когато разпитвах, не беше в състояние да даде много подробности, но спомена, че им трябвал твоят метал. Имаш ли представа какво означава това? Воханес се взира с празен поглед в стената цяла минута, сякаш му е трудно да проумее какво го питат. Моят метал? Да. Струва ми се, че нямаше предвид ценен метал от сорта на злато, сребро или нещо такова. Но както ти сам спомена, прицелил си се в играта с ресурси. И затова те питам. Ами? Вече ти казах, че най-големият ми проект е свързан с селитрата. Но тя не е метал. Запозната съм с природата на металите, казва тя. Все пак учихме в едно и също училище. Да, да. Единственото друго, за което се сещам. Воханес сечеше повеждата, после я приглажда, с стоманолеярните. Но това е съвсем ново. Стомана? Да. Никой друг на континента не може да произвежда стомана, най-вече защото производственият процес е невъзможно скъп. Но ти можеш? Да, макар и в ограничени количества. Нужна е специална пещ, чието изграждане и поддръжка са много скъпи. Това е нещо като изпитателен проект, но интересът ми към него спадна много бързо заради изключително голямата инвестиция, които изисква.
и защото Баликов не строи нищо достатъчно голямо, за да изисква големи количества стомана. Но все пак произвеждаш стомана? Да. Нямам представа защо някакви крайни реставратори биха проявили интерес към нея. Той намекна, че им трябва за кораби, които да плават във въздуха. За какво? Шара свива рамене. Той така каза. Значи е луд. Луд за връзване, което, признавам си, в известен смисъл ме радва. Да речем, че беше под въздействие. За съжаление, няма как да го разпитаме отново. Защото е мъртъв. Как така? Шара мълчи. Спомня си лицето на младежа, как пламъците нахлуват в зейналата му записа коста. Не мога да ти кажа, но беше неприятно. Всичко това е твърде неприятно за мен, Во. И не ми харесва, че ти също си замесен. Че се явяваш нещо като гръмоотвод. Слага ръка върху вестника пред себе си. И ми се ще да не влушаваш нещата допълнително. Вохане си я претегля с поглед. О! О, Шара! Надявам се, че не намекваш за онова, за което си мисля, че намекваш. Позволи ми да предположа, че вече си бил посетен от повечето си поддръжници и съюзници, казва Шара, и че всички те са те уверили по един или друг начин, че току-що си се здобил с безценен политически капитал. Че нападението и фактът, че си оцелял след него, слага в ръката ти силно оръжие. Ще предположа също, че всички вие гледате на широкото медийно отразяване като на печеливша краткосрочна стратегия. Бях нападнат, казва той. Не ми е позволено да разоблича нападателите си, така ли? Не и когато аз се опитвам да ги хвана, казва Шара. Не те искам във вестниците, Во, не искам да усложняваш ситуацията допълнително. Кратък смях. Сериозно? Сериозно. Тази ми задача се оказва трудна. Но ти си в състояние да ме улесниш. Твоята задача е трудна. Идваш в моя град и той изведнъж се превръща в твоя арена. Ти си човекът, който казва как ще стават нещата в Баликов. Богове, ако не бях толкова просветен, сигурно бих казал, че подобно поведение е характерно за един. Шара вдига вежда. Воханес се изкашля. Слушай, Шара, цял живот градя кариерата си. Вложил съм цяло състояние в това. Ежедневно си блъскам главата в невидимите стени, стегнали от всякъде континента, само и само да докарам тук помощ, благосъстояние, подкрепа, образование. И сега, точно когато изглежда, че имам известен напредък, точно когато изглежда, че съм на път да обединя реформаторския потенциал на Баликов. Ти искаш да спра, когато изборите за градския съветници са другия месец. Става въпрос за нещо по-голямо от избори. Не е въпросът в изборите. Въпросът е за града, за континента. Същото важи и за моята задача. Хора зависят от мен. Хора зависят и от мен, казва Шара. Просто не го знаят. Е, с този аргумент можеш да оправдаеш на практика всичко. Аз не съм ти враг, казва тя. Аз съм твой съюзник. И съм откровена с теб, Во, опасно откровена. Трябва да ми се довериш. Искам да се оттеглиш от общественото внимание, само за кратко. Ако твоето политическо движение е толкова успешно, колкото твърдиш, една стъпка в страни няма да бъде катастрофална. Този апел към суетата му се оказва добър ход и Воханес веднага умеква. За колко време? Съвсем за кратко. Надявам се. Колкото по-скоро приключа с това, толкова по-скоро ще можеш да се върнеш към делото си и да се отървеш от охраната. Аз? Чакай, каква охрана? Шара разбърква чая си. Телохранители. Сейпурски войници, които ще назнача да те пазят. Воханес я зяпва,
После избухва в смях. Стига! Не можеш да ми назначиш охрана. Това е нелепо. Мога. Това няма да те ограничи, пак ще правиш каквото искаш. До някаква степен. Те просто ще те пазят. Даваш ли си сметка колко ужасно ще изглежда това? Ще се разхождам из града, следван по петите от въоръжени сейпурски войници. Ако не се лъжа, току-що уточнихме, че не бива изобщо да се разхождаш из града, казва Шара. За известно време ще бъдеш един обикновен гражданин, който не се набива на око и който е в безопасност. Но би могъл да съкратиш въпросния период. Ако направиш нещо за мен. Леле майчице! Воханес разтърква очи. Искаш ми услуга. Така ли действа министерството, когато иска нещо? 16 души са мъртви, во. Сред тях и членове на твоето домакинство. Приемам това съвсем сериозно. Така би следвало да го приемаш и ти. Аз го приемам много сериозно, уверявам те. Ти си тази, която иска да не правя нищо. Не нищо. Има нещо, което се съхранява в личен сейф в една банка. Не съм сигурна какво е, но трябва да го имам. Искаш аз да го взема? Тя кимва. И как очакваш да го направя? Да се облека в черно и да се вмъкна в банката посред нощ? Това би трябвало да е по твоята част. Очаквам да измислиш по-лесен начин. Най-вече защото въпросната банка е твоя. Воханес примигва. Моя? Да. Шара му подава копия от разшифрованата бележка на Пангуи. Воханес плъзга поглед по листа. Сигурна ли си, че е моя? Името не ми звучи познато. Сигурно е много хубаво, казва Шара, да си толкова богат, че да не си знаеш имотите и компаниите. Но, да. Проверих и знам, че банката е твоя лична собственост. Ако измислиш как да вземеш съдържанието на онази кутия и ми го донесеш, това ще ни помогне да разплетем загадката. А разплетем ли я, аз ще отзова охраната ти и ще можеш да се върнеш към обичайното си ежедневие. Воханес мърмори нещо за нарушаването на правата му, после сгъва листа с адреса и го прибира ядосано в джоба си. Изправя се и казва, ако ще си мой съюзник, очаквам да се държиш подобаващо. И какво означава това? Сама каза, че искаме едно и също нещо. Мирен и проспериращ Баликов. Нали? Шара моментално съжалява, че е създала такова впечатление, защото външното министерство категорично не иска такова нещо. Работи с мен, казва той. Помогни ми. За амунициите, чието производство искаш да започнеш? За това ли става дума? Говоря за това Сейпур да се ангажира повече с развитието на Баликов, казва той. Да се ангажира истински. Да ни помага истински. А не с крайната неохота, която демонстрира в момента. В момента ни отпускате струйка вода, а на нас ни трябва порой, за да отмием застоя. Натисни където трябва, Шара. Осигури ми истинска политическа подкрепа. Няма как да застанем открито зад местен политик. Един ден може и да стане възможно, но сега не е. Обстоятелствата никога няма да са подходящи, прекъсва я Воханес, защото става въпрос за нещо много трудно. Во, Шара, моят град и моята страна са отчайващо бедни и аз искрено вярвам, че сме поели по път, който може да завърши единствено с насилие. Предлагам ти да ни помогнеш, за да поемем по друг път. Не мога да приема, казва Шара. Не и сега, во. Съжалявам. Може би някой ден, скоро. Не. Ти не вярваш в това. Ти не вярваш в промяната, Шара. Ти не искаш да направиш света по-добър, а да го съхраниш какъвто е. Реставраторите са се втренчили в миналото,
Сейпур иска да запази настоящето, но никой не мисли за бъдещето. Съжалявам, казва тя. Но не мога да ти помогна. Не, не съжаляваш. Ти си представител на своята страна. А държавите не изпитват жал. Обръща се и излиза с накуцване от стаята. Шара отново стои до прозореца. Зората се е плъзнала по покривите на Баликов и позлатява немирните колони дим над комините. Тя отпива голяма глътка чай. Вносене, мисли си. Вероятно произведен в Галадеш, за миг се пита дали не е пристрастена към чая не толкова заради кофеина му, колкото заради вкуса и аромата, които свързва с далечния си дом. Отворя прозореца, присвива се от студения полъх, после затваря външните капаци, затваря и прозореца. Близва пръсти, поколебава се, после започва да пише по стъклото. Защо винаги правя това, когато съм най-уязвима? Мисли си. Сенките се изместват постепенно. Усеща се нов полъх. Някъде в стаята, незнайно как и невидимо, се отваря врата към друго място. А в стъклото Шара вижда. Празен кабинет. Сяда на стола си и чака. След 20-ина минути Виня Комейд влиза в кабинета, понесла куп документи и облечена в бойната си броня, както обича да се шегува, ярко-червена и изключително скъпа рокля, която е едновременно много хубава и много стряскаща. Тази рокля от край време притежава странното качество да поставя Виня в центъра на вниманието. Когато видяла роклята в един магазин, Виня си купила 5 бройки, после уредила всички останали да бъдат изтеглени от продажба. Никога не бих допуснала друга да облече тази рокля, бе добавила, докато разказваше на Шара за покупката си. Тази рокля е твърде опасна. Важна среща, пита Шара. Леля Виня вдига поглед и смръщва вежди. Не, казва с известно раздразнение, но присъстваха важни хора. Защо се обаждаш по спешната линия? Ако си открила нещо, изпрати го по нормалните канали. Имаме 16 жертви, казва Шара. Континентали. Загинаха при нападение срещу местна политическа фигура, градски старейшина. Самият той оцеля. Виня прави пауза. Поглежда документа, който държи, работа, която очевидно не търпи отлагане. Въздъхва и го оставя настрани. Сяда пред своя прозорец и пита. Как? Нападението беше извършено по време на светско събитие, на което присъствах и аз. Виня присвива очи. Аха! Ти и... Как му беше името? Зигрут. Да. Колко са жертвите? 16. Е, значи се движи с нормалното си темпо. Всички проклети морета да са ми на помощ, Шара, нямам. Нямам представа защо упорито държиш такъв човек при себе си. Постоянно имаме проблеми с дрейлингите. Те са пирати, скъпа. Не винаги са били пирати. Не и докато кралят им е бил жив. А, да, мъртвият им крал, за когото така обичат да пеят. Той и малкият им изгубен принц, който един ден ще доплава при тях. Предполагам, че не спират да пеят и докато опожаряват половината крайбрежие на континента. Така де, скъпа, трябва да признаеш, че тези хора са диваци. Според мен Зигрут е доказал многократно колко е полезен с нощи и много пъти преди това. Разузнавателната дейност има за задача да избягва кръвопролитието, а не да го генерира с литри. Да, но разузнавателната дейност е податлива на околната среда не по-малко от всяка друга дейност, казва Шара. Ние работим в условия на променливи, които често не подлежат на контрола ни. Мразя, когато ме цитираш, казва Виня. Добре. И какво? Някакви негодяи се опитали да гръмнат градски големец или какъвто е там. Това не е новина.
За теб пък направо си е един вид ежедневие. Не разбирам защо ме търсиш. Защото съм убедена, казва Шара, че има някаква връзка с Пънгуй. Виня замръзва. Извръща поглед, после бавно поглежда пак към стъклото. Какво? Подозирам, казва Шара, че смъртта на Пънгуй вероятно е свързана с дейността на местно реакционерско движение, което цели да отхвърли сейпурското влияние и да върне континента, или поне Баликов, към предишното му величие. Виня мълчи. После казва. И как стигна до този извод? Следили са го, казва Шара. И подозирам, че са го следили агенти на същото това реакционерско движение. Подозираш? Да кажем, че го смятам за много вероятно. И по-точно, макар че все още не мога да го потвърдя, мисля, че смъртта му вероятно е настъпила като резултат от дейността му тук, за която реакционерите са научили. Истинската му дейност, а не мисията за културно разбирателство, която е била огласена. Виня въздъхва и разтрива врата си отстрани. А, така значи. Шара кимва. Така. Разбрала си за тази малка. Историческа експедиция. Значи наистина си знаела за склада? Естествено, че знам за склада. Тросва се Виня. Нали за това Пънгуй отиде там? И си подписала? Виня завърта очи. О, ти всъщност си го планирала, поправя се в движение Шара. Разбира се, че аз го планирах, скъпа. Но идеята си беше на Ефрем. Просто неговата идея и моите интереси съвпаднаха. И каква беше тази идея? Е, понеже си експерт по божественото, вероятно знаеш всичко за това. Или би знаела, ако Ефрем беше получил разрешение да го публикува. Идеята му не беше. Ако трябва да употребим съвременния жаргон. Одобрена. И все още си остава една крайно опасна идея. И каква беше идеята? Тук не говорим много за божествата. Както знаеш, бихме предпочели тези неща да си останат мъртви. Но когато все пак говорим, ние, както и на самия континент, приемаме, че е ставало въпрос за отношение на стриктна субординация. Тоест, божествата са били на върха на веригата и са казвали на континенталите, а и на целия свят, какво да правят. И всички са се подчинявали. Самата реалност се е подчинявала. И, бавно казва Виня, колкото повече напредвал с проучванията си Ефрем, толкова по-неубедително му се струвало това. Стигнал до извода, че отношенията между божествата и хората са били много по-сложни и двупосочни, отколкото си мислим сега. Божествата налагали своите собствени светове, своите собствени реалности, които нашите историци са реконструирали в по-голяма или по-малка степен на базата на противоречащите си митове за сътворението, за живота след смъртта, за остатъчната реалност и какво ли още не. Размахва ръка в знак, че не иска да навлиза в излишни подробности. Разбира се, казва Шара, която е добре запозната с темата. Знае, че един от най-големите проблеми на континента, проистичащ от факта, че има цели шест божества, са били многото противоречащи си митологии, как, например, е възможно светът Хем да е нажежен златен въглен, изваден от огньовете в сърцето на Улвоз, Хем да е камък, който Колкан лично изсякал от планината отвъд залязващото слънце, и как е възможно душата на починалия Хем да се присъедини към мятото с курци на Юков, Хем да се влее в реката на смъртта и да бъде отнесена от водите и в градината на Аханас, където да се превърне в орхидея. Всички шест божества били повече от ясни по тези въпроси, но всяко защитавало своята реалност и не било склонно на никакви отстъпки. Сейпурските историци дълго не можели да проумеят как всичко това сработвало на континента и така, докато някой не изтъкнал,
че разнопосочните митологии изглеждат преди всичко географски обусловени, че хората живели близо до определено божество, записвали историята в строго съответствие с митологията на въпросното божество. Скоро след като се заели да картографират писмените паметници, историците открили, че границите са шокиращо ясни. Можело буквално да се види къде отслабвало влиянието на едно божество и започвало влиянието на друго. Историците стигнали до неминуемия извод, че ако живееш вътре в сферата на дадено божествено влияние, ти съществуваш в различна реалност, където всички твърдения на конкретното божество са реално и неоспоримо верни. Така, ако си живял на територията на Вуортя, светът е бил създаден от костите на войска, която тя избила на ледено поле в небето. Отидеш ли обаче в земите на Аханас, светът се превръща в семе, което тя е спасила от речната кал и е напоила със сълзите си. Отидеш ли още по-далеч, в територията на Талхаврас, светът се превръща в машина, която той е построил от небесния фундамент, която е проектирал и конструирал в продължение на хиляди години. И така нататък, и така нататък. На онези места всичко, в което вярвали божествата, било истинско. И когато Каджът ги убил, онези неща спрели да бъдат истински. Последното доказателство в полза на тази теория била така наречената остатъчна реалност, която се появила непосредствено след като Каджът убил 4 от 6-те божества, светът очевидно помнел, че доскоро е съществувал в друга реалност и не успявал да се нагоди към липсата й. Сейпурски войници разказвали за реки, които течели към небето, за сребро, което се превръща в олово, ако го занесеш на определено място, за дървета, които разцъфвали и изсъхвали по няколко пъти в рамките на един ден, за плодородни земи, които се превръщали в напукана пустош, ако застанеш на определено място, а напуснеш ли го, моментално възвръщали предишния си вид. С течение на времето, светът постепенно се нагодил и проявите на остатъчна реалност секнали. Континентът оцелял и след това изпитание, но така и не възвърнал целостта си. Виня продължава. Ефрем вярваше, че смъртните последователи на божествата са имали някакъв дял в оформянето на тези реалности. Ала не знаеше как е ставало това, защото нямаше достъп до необходимите исторически източници. Опасни исторически източници, които са били събрани в склада. Именно. Всъщност, той беше написал и предал научен доклад за тази своя теория, който ми бе своевременно изпратен, защото на тези неща винаги се гледа с неодобрение. Сигурно са очаквали да го хвърля в затвора, да го заточа или нещо такова. Вместо това си му дала онова, което е искал. Защо? Ами, помисли, Шара, казва Виня. Сега Сейпур е най-силната нация на света. Силата ни е неоспорима. Не съществува дори сянка на външна заплаха. Само дето. Знаем, че някога божествата са съществували. И макар да са били убити, ние все още не разбираме какво са били или как са правили онова, което са правили, или откъде са дошли, дори не знаем как Каджът ги е убил. Мислиш за тях като за оръжие. Виня свива рамене. Може би. Представи си само. Ако едно божество поискало дадена земя да изгори в огън, тя изгаряла в огън. В известен смисъл, те биха били оръжие, което да сложи край на съвременното военно дело такова, каквото го познаваме. Край на армиите. Край на бойния флот. Край на войниците. Ще останат само жертвите. Шара усеща как в стомаха й се събира топка от студен ужас. И си решила да създадеш едно такова за Сейпур, Виня избухва в смях. Не, моретата да не дават. Не. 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 Настоящото положение на нещата си ми харесва. Би било лудост да отворя вратите пред нещо,
което ще има повече. Как да се изразя? Ще разполага с повече власт от мен. Не, желанието ми беше да направя така, че никой друг да не се здобие с такова оръжие. Това е нещо, което отдавна ме държи будна нощем, мен и мнозина други в Сейпур. Ако Ефрем откриеше отговори откъде са дошли божествата и какъв е бил източникът на силата им, тогава бихме могли да вземем активни предпазни мерки, така че божествата никога да не се върнат. А ако в добавка се добереше и до някаква информация за оръжието на Каджа, за което ние и до ден днешен не знаем абсолютно нищо, това би подобрило съня ми в голяма степен. Ще спиш по-добре, ако знаеш как се убиват богове, небрежно свиване на раменете в отговор. Такава е тегобата на властта, казва Виня. Този аспект на проучванията не вълнуваше особено Ефрем, даже мисля, че той го намираше за скучен, но каквото и да откриеше, все щеше да е повече от онова, което знаем в момента. А и така бихме разбрали. Хеме, най-после бихме разбрали, защо ние сме били отхвърлени, казва Шара. Виня не бърза да отговори, но накрая кимва бавно. Да, най-сетне бихме разбрали. Не казват нищо повече по тази тема, няма и нужда. Макар да не минава и ден, без всеки сейпурец да си спомни как предците му са живели в унизително робство, не минава и час, без да се запита защо. Защо на тях им е бил отказан Бог? Защо континентът е бил благословен с защитници, с сила, с инструменти и привилегии, които така и не са стигнали до Сейпур? Как и защо е било допуснато такова въпиещо неравенство? И макар в очите на света Сейпур да изглежда малък и до някъде странен народ, просветен и богат, всеки, който се озове там дори за кратко, скоро разбира, че дълбоко в сърцата си сейпурите таят студен гняв, който често ражда неподозирана жестокост. Наричат ни безбожници, казват често. Все едно сме имали избор. Представихме задачата на Ефрем като дипломатическа мисия, казва Виня. Като усилие да се затвори пропастта между двата народа. Искахме просто да разлистим книгите, които се съхраняват в склада. Нищо повече. Аз и за секунда не допуснах, че Ефрем е в опасност, честно. Решихме, че Баликов ще си остане Баликов, затънал в мръсотия до гуша, а той ще си свърши работата и ще се прибере жив и здрав. Шара мълчи и се чуди как да постави най-очевидния въпрос. Аз питам се, бавно казва накрая. Защо не ми каза нищо за това, когато дойдох в Баликов, Виня изсумтява и изправя гръб. Ала за миг очите й трепват, докато тя трескаво мисли как да отговори на въпроса. Шара се навежда леко напред и наблюдава неотклонно леля си. Този проект беше с най-висока степен на секретност, казва накрая Виня, но погледът й се задържа ниско, преди да се вдигне към лицето на Шара. Ако беше хванала някого, добре дошло. Ако не, щяхме да продължим разследването по други канали. Виня се усмихва високомерно. Лъже, крещи мислено Шара. Тя лъже. Лъже, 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 лъже. И в този миг Шара решава да не казва на леля си за видяното в арестантската килия. Това е решение противоречи на всяка логика. Виня иска да знае как би могла да унищожи някое ново божество. Следователно новината, че Шара е срещнала такова, би била безценна от нейна гледна точка, но Шара усеща, че нещо изобщо, ама изобщо не е наред. Знае, че трябва да игнорира тази проява на параноя. Както е казвала неведнъж на собствените си информатори, подозрението към командващия офицер е напълно естествено и обяснимо чувство, но напоследък Виня се държи странно и сега всички инстинкти на Шара крещят, че леля и лъже.
а след близо 17 години опит в разпитите, Шара се е научила да вярва на инстинктите си. Възможно ли е Лелей да е попаднала под чуждо влияние? Пита се Шара, без сама да вярва, че подобна мисъл може да се пръкне в главата й. Възможно ли е някой да разполага с материал толкова компрометиращ, че да постави под властта си очевидния наследник на министър-председателския пост? Корумпиран политик, мисли си Шара. Класика в жанра, така де, невъзможно е да изкачиш последните няколко стъпала, без да направиш куп грозни компромиси. Нещо повече, ако някой е успял да надникне в гардероба на Лелевиня, със сигурност е видял не една и две кирливи ризи. Изненадана е все пак колко виновна и засрамена се чувства от взетото решение. В крайна сметка това е жената, която я е отгледала, която се е грижила за нея и за образованието ѝ, след като родителите на Шара са починали по време на чумните години. Ала точно както Виня е на първо място министър и едва на второ място Леля, така и Шара винаги е била преди всичко агент на разузнаването. Затова се връща към старата си максима. Когато се съмняваш, бъди търпелива и си отваряй очите, Виня пита. Така. Онова движение, за което спомена. Какво е то? Шара обобщава с няколко изречения движението за новия Баликов. О, казва Виня. Да, сещам се. Свързано е с онзи тип, който иска да ни произвежда пушки. Да. Вутров. Точно така. Някои министри взеха при сърце идеята, но аз правя всичко възможно да отложа решението. Категорично не искам да зависим за каквото и да било от град като Баликов. Особено за Барут. Значи са нападнали Вутров, така ли? Да. Шара трескаво мисли какво да сподели и какво не и решава да премълчи, че реставраторите са хвърлили око на стоманата. Вутров. Името ми е познато, но нямам представа откъде. Ние бяхме със студенти. Виня вдига пръст. А, сега се сещам. Той ли е? Момчето от Фатхури. Той ли иска да ни произвежда оръжия? Помня колко ме беше страх, че ще ти надуе корема. Лелю Виня, не го е направил, нали? Лелю Виня, добре де, добре. Мисля, че няма да се откаже от предложението си за мунициите, казва Шара. Има и го предвид. Твърдо е решен да индустриализира континента. Хич не ми дреме колко е решен, казва Виня. Това няма да се случи, докато аз командвам тук. Континентът си е добре така. Ситуацията там е стабилна. Стабилна, казва Шара. В Баликов очевидно не е така. Виня махва с ръка. Континентът си е такъв. От края на войната до ден днешен континентът си е такъв. Ти нали не се размекваш, Шара? Наясно си, че всяка държава на света иска да изпие кръвчицата на Сейпур. Дечица гладували по улиците, невинни умирали и прочие, и прочие. Чуваме го десетки пъти всеки ден. Мъдрият политик се грижи за своите, а другите оставя на съдбата, особено когато става дума за континента. Но стига за това. Е, ако разбирам правилно, искаш да удължа срока, който ти отпуснах за задачата. На какво основание? Много скоро ще разполагаме с вероятен агент на реставраторите, когото да подложа на разпит. Неофициално. И кой е този агент, когото ще отвлечете за разпит? Една. Чистачка. Виня се размива. Една какво? Чистачка в университета. Където, както знаеш, е работил Пангуи. Наясно си също, че подобни ниско квалифицирани хора често са слабото звено, което ни осигурява пробив в разследването. Хеме, казва Виня. Така е. В тази връзка, открили нещо ново за убийството на Пангуи, стигна се и до централния въпрос, мисли си Шара. Мобилизира самообладанието си, слага си маска. Нищо за сега. Но работим по няколко следи.
Съвсем нищо. За сега. Но работим. Интересно. Езикът на виня, червен като нар, изучава един от резците й. Миг по-късно виня се усмихва. Защото знам, че само преди 2 дни си направила проверка на една банка. Но не споменаваш нищо за това. Кръвта на Шара изстива. Леля следи кореспонденцията ми с министерството. Трескаво търси някакво логично обяснение. Да, казва накрая. Проверявах Вутров. Сериозно? Виня вдига вежди. Вутров притежава няколко банки в Баликов. Сред тях и доста по-големи от онази, за която си поискала проверка. Да не говорим, че собствеността на въпросната банка минава през една доста заплетена схема от фирми. Затова ми е интересно. Какво те накара да провериш точно тази конкретна банка, поради причините, които ти очерта току-що? Реших, че ако има нещо за криене, то ще е там. Виня кимва бавно. Но ако действително си търсила нещо такова, щеше да поискаш пълна финансова проверка. А ти не си поискала такава. Отклониха ми вниманието, казва Шара. Твърде много трупове. Забрави ли? Лицата им висят в прозорците, двете се взират една в друга с безизразни физиономии. И няма нищо общо с факта, тихо казва Виня, че тази конкретна банка е най-близката до университета, която предлага лични депозитни кутии. Знае, лични депозитни кутии, пита Шара. Невинност капе от думите й. Ами да. Нали точно този метод предпочиташ за комуникация с информаторите си? Оставяш указания в депозитна кутия, информаторът ги прибира оттам и така осъществявате връзка, без да се срещате лице в лице. Ти обичаш финансовите институции, Шара. Те са ефикасни също като теб. Тук съм отскоро и нямам мрежа от информатори, с които да се свързвам по този начин. Лелю, така е. Очите на Виня сякаш се отдръпват назад в главата й и Шара внезапно изпитва неприятно усещане, че я разглеждат под лупа. И разбира как Виня е председателствала толкова комисии и изслушвания, без да загуби и за миг самообладанието си. Но вероятно си научила Ефрем на този метод. Дано не започна да се потя точно сега. Накъде биеш? Лелю, Виня, Шара, миличка. Бавно казва Виня. Нали не криеш нещо от мен? Шара прави опит да се усмихне многозначително. Не аз крия разни неща. Аз съм твой началник. Част от работата ми е да преценявам кой какво трябва да знае. И ще ти кажа на какво ми прилича това. Според мен си се натъкнала на депозитна кутия, която Пангуй е използвал за обмен на информация и съобщения, но още не си се добрала до съдържанието й. И не искаш да докладваш за откритието си, докато не видиш какво има вътре. Нека ти напомня обаче. Думите й са толкова студени, че Шара ги усеща като шамари, че Пангуй беше мой агент. Операцията беше моя операция. Напоследък рядко ръководя операции, но когато се заема с това, държа да ги контролирам от началото до края. И резултатът от тази операция, без значение какъв е той, стига първо до мен. До мен, Шара. А не до оперативен агент, който случайно е на място, агент, който дори не е прикрепен към въпросната операция. Противното би означавало този агент да бъде изтеглен много рязко от сцената. Ясна ли съм? Шара примигва бавно. Разбираш ли? Шара, макар външно да е напълно пасивна, в главата си Шара води разгорещен дебат. Както тя вижда нещата, разполага с 4 възможности. Би могла да направи едно от следните неща. Едно да каже на Леля си, че е имала контакт с божество и следователно и е необходим достъп до всичко, което Пангуй е събрал като материал от проучванията си. Това обаче би означавало да информира един потенциално компрометиран държавен служител за най-опасния разузнавателен пробив в съвременната история. Две, да премълчи както за депозитната кутия на Пангуй,
така и за контакта си с Божеството и сама да продължи разследването си по двете следи. Така обаче рискува да я изтеглят от Баликов, нищо, че това би забавило Леля и в достъпа до депозитната кутия, която очевидно представлява сериозен интерес за нея. Три да каже на Леля си всичко за депозитната кутия на Пангуй, чието съдържание най-вероятно е станало причина за убийството му. Някой се е опитал да стигне до въпросното съдържание, но не е успял. И да продължи сама разследването на контакта си с Божеството и убийството на Пангуй. Четири да каже на Виня, че няма да чете материалите в кутията, а по-нататъчните си действия ще съобрази с резултатите от разпита на чистачката. Добре, мисли си Шара, нека е номер 4, ако открия нещо от Ефрем, казва тя, ще ти го пратя директно, Лелю Виня. Без да го проучиш самата ти, разбира се. Операцията на Ефрем ме интересува само доколкото е свързана с убийството му като евентуална причина. Виня кимва и се усмихва широко. На това му казвам аз удовлетворителен брифинг. Толкова много интрига, история, култура. Смятай, че в най-скоро време ще ти пратя свои хора. Защото подозирам, че проучванията на Пангуи наистина са дали някакъв резултат и вярвам, че ти скоро ще го намериш. Превод. Знам, че резултатът е налице и ще пратя свой човек да го вземе, преди ти да си направила нещо с материалите. Благодаря ти, Лелю, казва Шара. Ще се радвам на всяко съдействие, което можеш да ми окажеш. О, разчитай на мен, скъпа, казва Виня. Силата на една разузнавателна агенция се определя от силата на оперативните агенти. Задължително е да подкрепяме всячески своите хора отвъд океана. В крайна сметка, основната работа се върши на терен. Усмихва се отново и добавя: пази се, миличка, и ме дръж в течение. После бръсва стъклото с пръсти. Докато лицето на Леля и се стопява, Шара се пита от коя ли своя реч е заела последните изречения Виня Комейт. Хората често ми казват каква велика жена съм, щом съм помогнала на Каджа да убие боговете. Казват ми го с насълзени очи. Посягат да докоснат дрехите ми. Отнасят се към мен така, сякаш самата аз съм Бог. Но аз им казвам, не съм вдигнала и веднъж меча си срещу боговете. Не съм ги посякла. Не съм пуснала и една стрела срещу тях. Той го направи единствен той. Само той знаеше как работи неговото оръжие. И когато умря, отнесе тайните си в гроба, така и трябва. Такова нещо не бива да се знае от всички никога. В действителност, ние почти не водихме битки на континента. Боговете бяха или мъртви, или умираха. Земята беше или мъртва, или умираща. Видяхме ужасни неща, които нито мога да опиша, нито искам да опиша. Повечето битки водихме в душите си. Единствените хора, с които се сражавахме на континента, беше едно племе от континентали, наречено Благословените. Както разбрах по-късно, Благословените били потомци на лични връзки между човечеството и Божественото, изчадие на перверзни съешавания било с боговете, било с техни креатури. Тези същества събраха около себе си част от населението на континента, население в голямата си част болно и гладуващо, и ни оказаха отпор. Битката беше люта, а Благословените намразих от цялото си сърце. Беше почти невъзможно да ги убиеш. Не че кожата им беше като желязо, нито силата им беше великанска, не, просто имаха невъзможно добър късмет. Животът им беше омагьосан, защото бяха деца на боговете, макар че колкото повече разреждаха кръвта си с тази на други смъртни, толкова отслабваше закрилящата ги магия. Ало оказа се все пак, че не са достатъчно омагьосани. Посякохме ги наред с обикновените хора. Изклахме малобройните им войски, проляхме кръвта им по улиците. Натрупахме телата им по площадите и ги запалихме.
И те горяха съвсем като другите мъже и жени. И като другите деца, гражданите излизаха да видят кладите. Гледаха, а аз виждах как надеждата им умира, как сърцата им съхнат отвътре. И се почудих дали ние, войниците на Сейпур, още сме мъже и жени отвън. Такъв е пътят към победата. Мемуарите на Джин Дей са греша. Първи лейтенант на Каджа. Шара си поглежда часовника за шести път и той потвърждава, че да, все още е 3:30 следобед. Тя въздъхва. Днес нищо не се случва на време. Пуснали са Зигрут от ареста в началото на работния ден, а по това време чистачката вече била застъпила на смяна в университета. И макар да се ползва със значителна свобода на действие покрай службата си за министерството, дори Шара трудно би могла да отиде на работното място на една жена, да я грабне оттам и да я изведе необезпокоявано. Вероятно остават още час и половина преди чистачката да се върне в жилището си, преценява Шара. Подхвърля на Питри, че излиза да се поразходи до ъгъла. Питри възразява, но Шара го стрелва с поглед и той млъква. Все пак облича пълто с качулка, така че националната й принадлежност да не личи отдалеч. Големите и малки улички на Баликов се растилат налудничаво пред нея, оградени от влажни сиви стени, лъскав каманак и кафенееща ледена киша. Носът й бързо замръзва, пръстите на краката й изтръпват от студа. Надявала се е разходката да й прочисти главата, но подозренията и параноята все още я затискат като гъста мъгла. После вдига поглед, вижда мъжа, застанал на улицата пред нея и спира. Облечен е само с бледо-оранжева роба. Няма обувки, нито шапка, всъщност няма и коса, нито ръкавици. Ръцете му са голи до раменете и също като лицето му са силно загорели от слънцето. Шара го гледа втренчено. Не, не може да бъде. Това е незаконно, нали така? Леденият вятър набира сила. Мъжът с робата не реагира. Вижда, че Шара го гледа и се усмихва ведро. Търсите ли нещо? Гласът му е дълбок и радостен. Или сте тук за топлинка? Сочи нагоре. Над него има табелка с надпис «Топъл подслон, улица Дворскани». Аз? Не знам, казва Шара. О, или сте дошла да направите дарение? Шара се замисля и открива, че този тип е събудил любопитството й. Възможно е. Чудесно! Виква той. Елате, елате, нека ви покажа нашите добри дела. Толкова мило от ваша страна да ни подкрепите, особено днес, в такъв лош ден. Шара тръгва след него. Да. Хората рядко събират смелост да излязат от къщи. Какво остава да даряват? Да. Извинете. Мога ли да попитам нещо? Може да ме попитате каквото искате, казва той и отваря вратата. Вие... Увощан ли сте? Той спира и я поглежда. Изглежда едновременно объркан и леко засегнат. Не. Това би било незаконно, нали? Да почиташ божество. Шара не е сигурна какво да каже. Мъжът с робата се ухилва отново и двамата влизат в подслона. Дрипави деца, мъже и жени са се струпали около грамадно огнище, отрупано с множество какрещи казани. Чува се хор от кашлица и стонове, децата мрънкат. Но облеклото ви, казва Шара. Поведението. Какво общо имат те с божеството? Пита той. Ами? Исторически са свързани с последователите на Улвос. Исторически, когато човек е искал да възхвали божество, е поглеждал към небето с протегнати ръце. Измъква празен казан от кухнята и пресипва супа, в него черпакът потропва в метала. Но ако човек направи същото днес, на улицата, ще го арестуват ли? Шара поглежда към кухнята. Там има доста хора, явно служители на подслона, всичките с бледо-оранжеви роби, всичките гологлави,
нехаещи за ледения въздух, усмихнати, заети с приготвянето на храната. «Щом не сте олвощани», казва Шара. «Тогава какво сте?» «Как какво?» «Топъл подслон, разбира се». «Добре де, но вие какъв сте?» «Човек, предполагам». «Човек, който иска да помага на други хора». Шара пробва от друг ъгъл. «Защо не се пазите от студа?» «От студа?» «Навън е много студено». И от тук виждам хора, които пробиват дупки в леда, за да ловят риба. «Това си е работа на водата», казва той. «Температурата на вятъра си е негова работа. Температурата на моите стъпала, на моите ръце е моя работа, защото», казва Шара, спомнила си стари текстове. «Пазите тайно пламъче в сърцето си». Мъжът застива. Изглежда, не може да реши дали да си замълчи или да покаже одобрението си към нейните думи. «Олвощан ли сте?» пита отново Шара. «Как мога да съм олвощан?» казва мъжът с робата. «Щом няма олвоз?» И тогава Шара се сеща. «О!» казва тя. «Да, сега си спомням. Вие сте разпилените». Мъжът прави физиономия, сякаш да каже: «Щом така ви харесва?» Когато Улвос изоставила континента, нейните хора не последвали примера й, не напълно поне. Юкощан и Вуортящан били първите градове, оставили писмени сведения за появата на хора, които приличали на улвощански жреци, облечени само с жълти или светло-оранжеви роби, без обувки, ръкавици и коса, дори нехаещи за незгодите на климата. Тези хора пътували от град на град и от село на село като номади и без друга цел, освен да помагат на онези, които най-отчаяно се нуждаят от помощ. В същото време не се обявявали за олвощани, за жреци или за част от друг религиозен орден, макар някои да ги наричали изоставените или разпилените, самите те не претендирали за никакво име. Обикновено казвали: «Тук сме». Останалото има ли значение? «Боя се, че грешите», казва мъжът с оранжевата роба. «Ние не си приписваме това название». «Да, сигурно е така», казва Шара. «Вие отхвърляте имената, нали?» «Няма какво да отхвърляме. Имената са работа на други хора. С тях на помощ хората назовават нещата извън самите себе си». «И какво правите тук, в Баликов?» «Защо сте тук?» Той махва към множеството нещастни хорица, сгушили се край огъня. «Има и семейства с малки деца. Един баща събува миниатюрните бутушки на сина си, за да стопли посинелите му крачета». «Това», казва мъжът с робата, този път без следа от усмивка, «ми се струва достатъчно основателна причина». «Значи живеете, за да давате надежда, както се казва в старите текстове. Да бъдете светлина в тъмното». Старите текстове казват много неща. Цитирате ги, сякаш тези думи са нещо специално. Сякаш е изключение да видиш страдалец и да му помогнеш. «Сякаш», добавя тихо той, «за да направиш нещо изключително, или поне нещо, което вие смятате за изключително, е нужно изрично напътствие от божествата». «И вие не правите така, а вие?» «Още не сте направили дарение, но ако го направите, защо ще е?» «Защото някой ви е казал», пита той и взема самун черен хляб. «Не, на вас, очевидно сей пури, необходимо ли ви е божество, за да живеете живота си? Това е различно. Ние сме от различни страни». «Не знам какво е това страна», казва мъжът. «Аз виждам само земята под краката си». «Правите тези неща», казва Шара настоятелно, «защото Олвос ви е казала да ги правите». «Никога не съм се срещал с Олвос», казва той. Набучва черния хляб на парче дебела тел и го вдига над огъня. «А вие нямаше да сте тук, ако не беше Олвос», казва Шара. «Олвос е създала вашия орден. Ако не беше тя,
Този подслон нямаше да съществува. Ако тази ОВОС, чието съществуване, ако не бъркам, законът забранява да споменаваме дори, Шара махва с ръка, раздразнена и нетърпелива. Ако ОВОС е била някога тук, то най-големият и дар за нас е съзнанието, че нямаме нужда от нея, за да правим добро. Доброто може да се прави навсякъде и по всяко време, за всеки и от всеки. Измисляме си толкова много правила. Отчупва парче от горещия хляб. Изпод препечената коричка се вдига малко облаче пара, а често нещата могат да са съвсем прости. Предлага и парчето горещ хляб. Хъпнете си. Изглеждате ми премръзнала. Преди да е отговорила, тя вижда през прозореца как Питри тича по улицата и я вика. Шара мята на мъжа с робата монета от 10 дрекела. Той олавя сръчно във въздуха и се усмихва широко и излиза навън. Той все още следва своя бог по свой си начин, мисли си тя. Което повдига въпроса кой друг в Баликов прави същото, но със съвсем не толкова добри намерения. Старата жена седи в коридора на посолството, очите й са червени от плач. По горната й устна са размазани сополи и лъщят под светлината на лампата. Кокълчетата на ръцете й са мурави от годините киснене в сапунена вода. Това ли е тя? Тихо пита Шара. Да, отговаря Зигрут. Сигурен съм. Шара се вглежда в жената. Значи това е единият от двамата експерти в шпионажа, които ги бяха следили в университета преди 2 дни. Ирина Торскини, чистачка в университета, обслужвала кабинета на Пангуй и вероятен шпионин на реставраторите. Възможно ли е тази тъжна стара жена да е свързана някак със смъртта на професора? Шара смръщва вежди и въздъхва. Със сигурност не мога да си позволя втори провален разпит, мисли си. Сложи маса и 2 стола в ъгъла на приемната, до прозореца, казва тя на Питри. И свари кафе. От хубавото, витловско, ако имате. Имаме, но... Е скъпо, казва Питри. Не ме интересува. Направи го. Извади и най-хубавия ни порцеланов сервиз. И побързай. Питри се отдалечава с подтичване. Тя си мисли, че ще я убиеш, тихо казва Зигрут. И защо си мисли такова нещо? Пита Шара. Зигрут свива рамене. Не е оказала съпротива. Дойде с мен, отговаря Зигрут. Сякаш цял ден е очаквала някой да я потърси. Шара се заглежда отново в старицата. Ирина се опитва да избърше сълзите си, но ръцете й треперят толкова силно, че накрая се вижда принудена да използва ръкавите си. Деда беше някоя обикновена мутра. Мисли си Шара. Когато всичко е готово, Питри довежда старата жена при Шара и малката скромна маса в ъгъла на приемната, на която са сервирани 2 чаши с чинийки, бисквити, захар, сметана и димяща каничка с кафе. Макар приемната да е голяма, ъгълът с масата се е здобил с атмосферата на нечия спретната госна. «Седнете», казва Шара. Ирина Торскини подсмърча за пореден път и сяда. «Да ви налея кафе?» пита Шара. «Кафе?» «Да», казва Шара и налива в своята чашка. «Защо ще ми наливате кафе?» «А защо не?» «Вие сте наша гостенка». Ирина се замисля над думите й. После кимва. Шара й налива кафе. Старата жена подушва парата, която се издига над чашката. Витлов, ще ми е интересно да чуя мнението ви за кафето, казва Шара. Твърде често хората, на които сервираме, се чувстват длъжни да ни отправят комплименти. Това е любезно, но не и до край искрено. Разбирате ли какво имам предвид? Ирина отпива и млясва. Добро е. Много добро. Изненадващо добро. Шара се усмихва. Отлично. После усмивката й става някак тъжна.
Кажете ми нещо. Защо плачехте? Какво? Преди малко плачехте. Защо? Защо? Ирина се замисля. После казва. А защо да не плача? То всичкото си е за плач. Друго не ми остана. Да не сте направили нещо лошо? Ирина се засмива горчиво. А вие не знаете ли? Шара не отговаря, само я наблюдава внимателно. Като се замисля, май само лоши неща съм правила, казва Ирина. Всичко, което... Всичко беше една гигантска грешка. Затова им трябваме, нали? Затова им трябваме на разните там идеалисти и визионери, да правим грешките им вместо тях. За кого сте направили грешки? Пак същият горчив смях. О, те са твърде умни, за да се разкрият пред старица като мен. Даваха си сметка, че аз съм. Как да се изразя? Че представлявам риск. Необходим риск, но все пак риск. Майка ми, баба ми, постоянно си мисля как биха се срамували, ако можеха да ме видят от някъде. И аз. Лицето й се сгърчва, сякаш сълзите отново ще потекат. Шара бърза да попита, преди жената да се е разплакала. Защо сте им била необходима? Как защо? Защото само аз имах достъп до него. До професора? Тя кимва. Само аз имах достъп до нещата му зад стените на университета. Дойдоха при мен и ме питат, не си ли ти гордо дете на Баликов? Не гори ли миналото като въглен в сърцето ти? И аз казах, да, разбира се. Те нито се изненадаха, нито ми благодариха особено. Предполагам, че хората често им отговарят по този начин. Шара кима съпричастно, но истината е, че прави скоростна преоценка на подхода си. Само няколко пъти до сега си имала работа с източници като този. Хора толкова гневни, толкова износени и изнервени, че информацията се излива от тях като опасен порой. Разпитът на тази жена щеше да е като да яздиш по обяснял кон. Шара смекчава тона си още повече. Как се казваш? Ирина изтрива очи. Не знаете ли? Шара й отправя тъжен поглед, който може да значи какво ли не. Казвам се Ирина Торскени. Тихо отговаря жената. Чистачка съм в университета. Вече 24 години търкам стените и подовете му. Бях тук, когато го построиха. Когато го построиха повторно, т.е. А сега имам чувството, че като умра, стените му ще ме забравят. И сте работили с доктор Пангуи? Да съм работила? Ха! Казвате го, сякаш към била негова колежка, негова равна. Сякаш се е допитвал до мен, сякаш е казвал, хей, Ирина, би ли погледнала това? Аз бях неговата чистачка. Прибирах мръсните му чаши за чай. Метях пода, лъсках дръжките на врати и шкафове, бършех праха от книгите му. А книги той имаше много. Праведната и горчивина се отлива. Ще ме убиете ли? Защо да правим такова нещо? Заради смъртта му. Задето допуснах сънародникът ви да умре. Допуснала си? Не ми се вярва ти да си го убила. Не. Не съм го направила аз. Но... Пак може да се окаже, че съм виновна, че съм помогнала да се случи. Как, Ирина? Кажи ми, моля те. Жената си поема дълбоко въздух, кашля. Беше пристигнал в университета само от няколко дни, когато онези се свързаха с мен. Дойдоха в апартамента ми. Бях ходила на събрания. Сбирки на хора, които искат да се отърват от лук. От сейпурите. Шара кимва. Разбира и Ирина вижда, че тя я разбира. Мразите ли ме, задето съм ходила на онези сбирки? Пита Ирина. Преди време, сигурно бих те намразила, казва Шара в пристъп на изненадваща откровеност.
но сега не ме мразите, нямам нито времето, нито енергията да мразя, казва Шара. Искам единствено да разбера. Хората са такива, каквито са. Усмихва се вяло и свива рамене, все едно казва. Какво да се прави? Ирина кимва. Мисля, че това е мъдър начин да се гледа на света. Аз не бях толкова мъдра. Ходих на онези срещи. Бях гневна. Всички бяхме гневни. Там са ме забелязали. Кои? Така и не ми казаха имената си. Попитах, но отвърнаха, че не било безопасно. Казаха, че ни грозяла опасност, че винаги ни грози опасност. Но не казаха откъде. Колко бяха? Трима. Как изглеждаха? Ирина ги описва, а Шара си води бележки. Описанието на първите двама. Ниски, тъмнооки, тъмнокоси и с дълги бради. Може да се отнася до повечето мъже в Баликов. Но последният е различен. Той беше висок, казва Ирина. И светъл. И много слаб, клющав направо. Все едно се храни само с бульон, бедничкият. Ако не се беше запуснал така, щеше да е красив мъж, много красив. Говореше най-малко от тримата. Всъщност само ме гледаше. И сякаш нищо, което казвах, не го изненадваше. Знаеха, че работя в университета, откъде, не знам. Помолиха ме да им помогна, да помогна на Баликов. Както е било преди. И аз го направих. Ирина кашля отново. Искаха от мен да шпионирам професора. Да отмъквам разни неща, документи предимно, да му ровя в чекмеджетата, да търся в папките. Какво да търсиш? Ирина се изчервява и мълчи. Какво търсеше Ирина? Аз? Нищо. Тогава как се е очаквало да разбереш, че си намерила нещо? Ирина се изчервява още повече. Просто трябваше да гадая. Защо? Защото думите отново е на ръба на сълзите. Гледам ги на страницата, но те не ми говорят нищо. Какво имаш предвид? Никога не са ме учили. Ясно. Когато бях малка, в Баликов нямаше училища. А когато отвориха училища, вече бях твърде стара и не можах да се науча. Можех само да се преструвам. Вземах книга, преструвах се, че гледам написаното й. Свива устни като унизено дете. Опитах се. Бърка в джоба си и вади смачкан лист, антисейпурска пропагандна листовка. Опитах се да се науча. Исках да се науча на правото слово. Исках да знам, но се научих единствено да се преструвам. Шара не е изненадана. Голяма част от населението на континента все още е неграмотно. И какво направи, когато поискаха от теб да шпионираш доктор Пангуи? Съгласих се. Не исках да ги разочаровам. А и... Мразех професора. Мразех го, защото беше толкова развълнуван, че чете за нашата история, докато ние, докато аз. Не довършва. После дадох им един списък. Списък на какво? Не знам. Професорът го ползваше постоянно и аз си помислих, че трябва да е важен. Но за мен беше просто списък, подробен списък, който явно съдържаше много информация. Много квадратчета по целия лист, нагоре и надолу, настрани, с букви и цифри в тях. Отне ми няколко седмици. Не можех да го изнеса, защото професорът щеше да разбере, а и той никога не го вадеше целия. Отмъквах по една страница, понякога по две или три на куп, занасях ги в килера с метлите и ги преписвах, както се копира рисунка. Първия път ми беше много трудно, но после свикнах и го правех за минути. Може да не знам да чета, но ме бива да преписвам, казва тя в изненадващ пристъп на суета. После им носех преписите.
Колко преписани страници им занесе? Десетки. Може да са били и над 100. Много бях добра в това, казва Ирина, видимо доволна от себе си. А и те толкова се зарадваха, когато им занесох първия препис. Развълнуваха се до сълзи. Не преувеличавам. А аз се почувствах. Почувствах се. Млъква, неспособна завърши мисълта си. Защо спря? Те ми казаха. Не веднага. Но с всеки следващ препис, който им носех, бяха все по-недоволни. Това е добро, казваха, но не него търсим. Изобщо и за всичко бях виновна аз. Но после един ден високият светъл мъж видя нещо на преписа, който бях донесла и... не се усмихна точно, но очите му се присвиха доволно и той кимна. А другите взеха да се смеят и казаха: «Браво! Това е добре! Много, много добре!» Сякаш най-после са открили каквото търсят. И повече не поискаха да им нося друго. Шара усеща в стомаха си прилив на бездънен ужас. Кога се случи това? На коя дата? Дата? Не знам, не мога да си спомня. В кой месец тогава? Ами, още беше топло. Късна есен, предполагам. Може би в месеца на това. Има ли нещо друго, каквото и да било, което можеш да ми кажеш за списъка? Казах ви каквото знам. Преписала си го. Преписала си десетки страници. Какво имаше на тях? Ирина се замисля. Ами, страниците бяха номерирани. Освен това имаше. Имаше печат въгъла. Не точно печат, а нещо като знак или емблема въгъла на всяка страница. Като птица върху стена. Шара мълчи. После пита: птицата имаше ли гребен? Крилете й разперени ли бяха? И протяга ръце да покаже. Да, никога не бях виждала такава птица, защото такива птици има само в Сейпур, мисли си Шара, която добре познава описания от Ирина знак. Има само един списък с печата на канцеларията на градския губернатор, който да предизвика такова вълнение сред реставраторите. Излиза, че враговете ни не само са знаели от месеци за съществуването на неспоменавания склад, мисли си тя, но са знаели и съдържанието му, нещо, до което дори на мен ми отказват достъп. Вече съжалява горко за обещанието, което е дала на леля си. По всичко личи, че в депозитната кутия на Пангуи има информация за онова, което реставраторите са търсили толкова упорито. Какво означава всичко това? Пита Ирина. Не знам със сигурност, казва Шара. Мислех си, че мразя професора, казва Ирина. Но когато чух, че е мъртъв, осъзнах, че не е било така. Искала съм да го мразя. Но всъщност съм мразила неща много по-големи от него. Мразех, че се чувствам толкова унизена. Поглежда Шара и очите й отново се пълнят със сълзи. Какво ще правите с мен? Ще ме убиете ли? Не, Ирина. Аз не наранявам невинни. Но аз не съм невинна. Заради мен го убиха. Едва ли. Както сама каза, мразила си неща много по-големи от себе си. Според мен, неща много по-големи от теб и от мен, и дори от професора, са намесени тук. Ирина изглежда обнадеждена и облегчена. Мислите ли? Шара се опитва да скрие ужаса си. Знам го. После и двете вдигат глави, защото откъм улицата долитат викове: «Пуснете ме! Пуснете ме!» Какво става? Пита Ирина. Шара се протяга и отмества леко завесата. Пред портите на посолството се е събрала малка тълпа. Шара мярва блясък на златен шарф, което означава, че сред множеството има градски старейшина и немалко официални на вид лица с белезникави роби.
а пред всички тях, от вътрешната страна на портата, стои Малагеш, скръстила ръце и изправила гръб във военна стойка, стои и излъчва презрение, както огънят бълва дим. Шара се усмихва на Ирина. Извини ме. Шара чува крясъците още преди да е излязла през централния вход. Това е политическа и етична перверзия, чувате ли? Крещи някакъв мъж. Престъпление, което граничи с обявяване на война. Да отвлечете жена от дома й. Стара жена, скромна чистачка, която цял живот е работила за една от най-обичаните и почитани институции на Баликов. Губернаторе, настоявам да я освободите незабавно. Ако не я освободите, ще направя всичко по силите си това да се превърне в международен скандал. Ясен ли съм? Малагеш отвръща нещо, но Шара не чува какво. Нападение? Нападение? Отвръща разгорещено мъжкият глас. Единственото нападение тук е атаката срещу правата и привилегиите на нашите граждани. Шара пресича двора. Вижда как Зигрут дебне в сенките край стената на посолството. Градският старейшина стиска решетките на портата, както затворници стискат решетките на килиите си. Висок е за континентал, тъмното му лице се е зачервило от ярост. Прилича на печен във фурна картоф, мисли си Шара. Само дето лицето му е наполовина скрито зад гъста брада, която стига почти до очите. Шара знае кой е. Снимката във вестника, мисли си тя, не е и наполовина толкова въздействаща, колкото Ернст Уиклов наживо. Зад него стоят 15-ти брадати мъже с семплите белезникави роби на Баликовската адвокатура. Всички те наблюдават Малагеш с малки хладни очички и държат в десните си ръце кожени куфърчета, както повечето мъже биха държали мечове. Ще трябва да се оправяме и с адвокати, мисли си Шара. Късмет ще е, ако умра сега, тъй като това посолство по закон е сейпурска територия, казва Малагеш. Уиклов я прекъсва със смях. О, не се съмнявам, че с радост бихте обявили целия свят за сейпурска територия. Тъй като това посолство е част от Сейпур, продължава мисълта си Малагеш през стиснати зъби. Не сме длъжни да ви информираме кое се намира или не се намира на територията на този имот. Не се и налага, защото моите приятели и колеги са видели с очите си как водят жената тук. Шара поглежда към Зигрут, челото му е навъсено. Много е трудно да проследиш Зигрут, без той да те забележи, и всеки, успял да го направи, трябва да е изключително талантлив. Уиклов продължава. Предупреждавам ви, губернатор Малагеш, нарочно изговаря името и с неправилно ударение, че ако рожба на Баликов пострада или се почувства застрашена от действията на вашите служители, улиците ще екнат от възмутени викове срещу посолството ви и срещу самата вас, докато не ви изгоним, както трябваше да направим много отдавна. Спести си риториката, Уиклов, казва Малагеш. Няма кой да те чуе. Тук сме само ти, аз и един празен двор. Но ще има много хора, ако не пуснете жената. Гарантирам, че ще пламнат бунтове, ако не освободите бедната жена. Да я освободим? Тук никого не държим принудително. Дошла е по своя воля. По своя воля. След като е била посетена от това, Уиклов посочва с пръст Зигрут, който се чеше отекчено по носа. Използвали сте сплашване? Заплахи? Това е равносилно на отвличане. Шара се изкашля и казва: грешите, сър. Двете с госпожа Торски ни пихме кафе. Мога лично да ви гарантирам това. Той насочва презрителния си поглед към нея. Вие пък коя сте? Заместничката на онзи глупак Труни. Ако е така, за мен думата ви струва колкото думата на пиян малоумник. Шара примигва бавно.
От доста време не са и говорили по този начин. Вие сте Ернст Уиклов, ако не греша? Пита тя. Той кимва ожесточено. Знам, че името ми фигурира в някой от списъците ви. В списъка с враговете на Сейпур, без съмнение, и се гордея да нося мишената ви на гърдите си. Отново грешите, сър, казва Шара. Разбрах за вас от вчерашния вестник. Малагеш слага ръка на устата си да скрие напушилия я смях. Уиклов се изчервява още повече. Безочието е сред малкото неща, в които сте отличници, казва той. Малка госпожице, нито вие, нито вашият губернатор ще се умеете да се измъкнете от това с лъжи. Никакви дипломатически трикове няма да ви помогнат. Фактите са ясни. Вие държите гражданин на Баликов като заложник. Дребно отмъщение за неприятностите от снощи. Неприятности ли? Казва Малагеш. Умряха 16 души. От насилствена смърт. Бях там. Видях труповете. А ти не се нуждае от поредното потвърждение, казва той, за варварството на вашите хора. Първо неприятности, сега пък варварство, казва Малагеш. Това е без значение в момента, казва Уиклов. Жена на име Ирина Торскини намирали се на територията на посолството ви? Ако продължите да лъжете и да твърдите, че не е тук, тогава заедно с колегите си аз ще поставя въпроса на най-високо ниво, ще подам иск за нарушаване на няколко международни договора. Лично ще се погрижа да ви изгонят от нашата страна и повече никога да не се върнете. Това как ви се струва? Шара прави физиономия. Подобни нелепи заплахи не я плашат, разбира се, но Уиклов изглежда има талант да привлича несъразмерно внимание към себе си, а точно сега Шара предпочита да работи на спокойствие. От виденията си в арестантската килия насам, тя живее с усещането, че седи на бъчва с експлозиви и че разни хора постоянно се опитват да изритат бъчвата изпод нея. А! Виква внезапно Уиклов. Ето я! Ето я! Всички се обръщат. Сърцето на Шара се свива, когато тя вижда Ирина Торскини да наднича през предните врати на посолството. Виждате ли? Вика Уиклов. Виждате ли я? Наистина е задържана. Казах ви. Това е тя, нали? Шара тръгва към Ирина, която зяпа Уиклов с разширени, пълни със страхопочитание очи. Ирина, не трябваше да слизаш, казва и Шара. Тук не е безопасно. Чух името си, тихо казва жената. Този градски старейшина ли е? Градският старейшина Уиклов. Познаваш ли го? Него или някой от другите мъже? Спокойно пита Шара. Ирина клати глава. Те за мен ли са дошли? Ирина, крещи Уиклов. Не я слушай. Ела при мен, Ирина. Не я слушай. Сигурно са наблюдавали апартамента ти, казва Шара. Следили са те постоянно, дори след като си приключила работата си за тях. Ирина, ела при нас. Не й обръщай внимание. Моят съвет е да не тръгваш с тях, Ирина. Не нам защо са дошли да те търсят, но едва ли е с почтени намерения. Ирина гледа към портата. Уиклов разтърсва енергично решетките. Малагеш му крясва да спре, но той само повишава глас. Те не ти мислят доброто, Ирина. Искат да навредят и на теб, и на Баликов. Не слушай тази глупава жена. Ирина, не те съветвам да тръгваш с тях, повтаря Шара. Хората, които стоят зад тези действия, са изключително опасни. И ти го знаеш. Но един градски старейшина не би... Чувам те, крещи Уиклов, което си е чиста лъжа. Чувам те какви ги говориш, казваш и да се откаже от правата си на гражданка. Не я слушай,
Ирина Торскини. Ирина, казва Шара. Мисли, но Уиклов не млъква. Тя не е от твоята раса, от твоя народ. Не е свещена, каквито сме ние с теб и всичките ни братя и сестри. Да изрека такова нещо на глас е в нарушение на техните закони, но в сърцето си ти знаеш, че е истина. Ирина поглежда Шара и Шара разбира, че жената е взела решение. Аз съжалявам, прошепва Ирина и тръгва към портата. Уиклов разтърсва отново решетките и вика на Малагеш да отвори. Малагеш поглежда Шара. Шара се опитва да измисли нещо, каквото и да е, но напразно. Малагеш кимва отсечено и изгорчива гримаса. Хидравликата се задвижва с тракане, въртят се запчати колелета и портата бавно се отваря. Онова, на което ни учи историята. Да напрегнеш слух срещу вълните, душата си да огънеш по скалите, ръце да измиеш в кръв и сол, да затвориш очи и дървото да чуеш. Ние сме острие на вятъра, въглен в снега, сянка под тъмна вълна. И помним. Помним морските дни и реката от злато. Дни на победи и плячка без спир. Наричат ни варвари диви, но ние знаем, че живели сме в мир. С насилието се знаем добре. То бе наш неканен приятел. В сянката му дълго живяхме. После кралят ни извади оттам. Стрела от стомана, алчен пламък от факла. Да оближе сал и покрив от слама. Вик в мрака без отговор. Изгубихме го. Семейството му изгубихме. Своето семейство, защото изгубихме краля си. Дори да го оплачем не сварихме, защото отнесоха Харквалд надалеч. Нахраниха с него вълните и морската твар, реколтата, с която храним децата си. Червени са дните сегашни, дни тъмни, дни на пиратство, дни без закони, дни на бран безкрайна, дни на празни брегове и пълни гробове. Помним го, помним семейството му, помним изгубения му син, помним Далфкинд. Знаем, че един ден той ще се върне и ще ни спаси от самите нас –